все по-близо всеки ден. Ирвин Ялом и Джин Елкин, Д. Ялом 1931 американски психиатър, почетен професор в Станфордския университет, практикуващ психоаналитик и писател. Научните му книги «Екзистенциална психотерапия», «Теория и практика на груповата психотерапия», както и добилите изключителна популярност «Дарът на терапията», «Все по-близо всеки ден», «Мама и смисълът на живота», «Палач на любовта» го утвърждават като водеща фигура в съвременната невронаука. Удостоен е с Международната награда за психотерапия Зигмунд Фройд и с наградата Оскар Пфистер за значим принос в психотерапията. Автор е на 4 романа – «Когато Ницше плака», «Лъжи на дивана», «Изцелението на Шопенхауер», «Проблемът на Спиноза». Книгите му са преведени на 20 езика и са продадени в над 4 милиона екземпляра. Доктор Ялом беше специален. По време на това първо интервю душата ми се влюби безумно. Можех да говоря директно, можех да плача, можех да моля за помощ и да не се срамувам от това. С влизането в кабинета му сякаш се здобих с разрешително да бъда себе си. Из записките на Джини. И така, Джини ми помогна, като ми позволи да помогна на нея. По още един, дори по-убедителен начин се доказваше, че терапията беше за мен. Аз станах Джини и започнах да лекувам себе си. Тя беше писателят, който самият аз винаги съм искал да бъда. Из записките на доктор Ялом. Все по-близо всеки ден е първата белетристично-документална книга на доктор Ирвинда. Ялом. В нея известният американски психиатър вдига завесата на психоаналитичните тайни и представя свой уникален експеримент. За да разреши заплетения случай с творческия блокаж на пациентката си Джин Елкин, интелигентна млада писателка, изгубена в разрушителната си самоирония и в агонията на проблематична любовна връзка, той й предлага споразумение, вместо заплащане по време на двугодишния курс на терапията двамата да описват собствените си впечатления от психоаналитичните сесии, споделяйки и съкровените си, неизговорени мисли и фантазии. През определени интервали да разменят и да четат записките си, а след края на лечението да ги публикуват, като история-терапия, разказана на 4 ръце, но от различна перспектива. Как завършва този смел експеримент? Успява ли Джини да стане призната писателка? Ще издържи ли тънкият лед на интимността, създадена между терапевт и пациент? Макар че в основата на терапевтичния експеримент стои строга научна методология, книгата не дава готови отговори и предписания. Тя маркира динамиката на сложен психичен процес, в който всеки читател би могъл да огледа емоциите си и да намери път към собственото си себесъзнаване. Предговор от редактора. Истина е, че психотерапевтичната литература вече наброява много заглавия, пресъздаващи дългата история на възстановяването. От зората на 20 век. Психиатрите все по-често публикуват илюстративни и необикновени клинични случаи, а да не останат по-назад, все повече пациенти представят своите собствени ретроспективни версии. Тази книга обаче е уникална, защото проследява курса на лечение едновременно през призмата на пациент и терапевт в процеса на създаване на едно изтънчено и трудно взаимоотношение, което има интимен смисъл за всеки един от тях. Книгата е резултат от експеримент, предприет от моя съпруг доктор Ирвин Ялом от Станфордския университет и една от пациентките му, тук наричана Джини. През есента на 1970 година, съпругът ми реши, че не е препоръчително за Джини да продължава груповата терапия, оглавявана от него и един котерапевт, след като за година и половина фактически тя не бе постигнала никакво подобрение, и предложи двамата да продължат с индивидуална терапия. Тъй като проблемите на Джини включваха и та. Нар. Писателски блокаж, сериозно оплакване за един прохождащ белетрист, доктор Ялом се договори тя да плаща за терапията си под формата на записки върху всяка сесия, които биха били стимул за нейното писане. В същото време доктор Ялом реши и той да подготви отделно описание на седмичните им срещи с уговорката, че двамата ще си разменят записките на всеки 6 месеца и с надеждата от това да извлекат терапевтична полза. В следващите 2 години терапевт и пациент записваха собствените си спомени от часа, прекаран заедно, често добавяйки закъснели мисли, интерпретации, емоции и асоциации, които не са били изговорени по време на сесията. Макар че съпругът ми почти никога не обсъждаше пациентите си с мен, аз бях посветена в някои от разсъжденията му върху случая на Джини, докато той обмисляше метода за насърчаване на писането й.
Тъй като съм професор по литература, той знаеше, че този проект ще бъде твърде интересен за мен. Предложих му да съхрани внимателно двата комплекта записки до края на терапията и после да реши дали заслужават по-широка аудитория. Тайничко се питах дали тези записки след сесиите не биха могли да се превърнат в годна за публикуване литература с двама различни герои и два разпознаваеми стила на писане, не много различни от епистоларния роман. И така, с изключителен интерес за първи път прочетох ръкописа след 2 години. Моята възторжена оценка, както и тази на далеч по-безпристрастни съдници, успяха да убедят авторите да го издадат. Въпреки че бяха необходими промени, за да се скрие самоличността на пациента и да се адаптират лекарските стенограми от аудиозаписите за читателите, думите в основата си са същите като в оригиналните текстове. Никакви допълнителни мисли или фиктивни събития не са добавени в симбиотичната драма на психотерапията. Що се отнася до лекарските свидетелства, нито един значим коментар не е добавен или пропуснат, с изключение на няколкото ленти, които, за съжаление, бяха забутани някъде и загубени завинаги. Като се изключат съвсем дребните стилистични корекции, записките на Джини на практика са непокътнати. По предложение на няколко читатели, според които ръкописът е труден за разбиране без разяснителен материал, и на други, които бяха нетърпеливи да разберат какво се е случило с Джини след терапията, доктор Ялом и Джини по-отделно написаха предговори после слов, година и половина след последната им терапевтична среща. Това наистина добавя важна информация и внася пояснение едновременно от лично и теоретично естество. И все пак вярвам, че основната част на този текст може да бъде четена като роман, като историята на двама души, които са се срещнали в интимността на психиатричното ТТА-ТТ и сега ви позволяват да ги опознаете така, както те се познават помежду си. Мерилин Ялом, 20 февруари 1974 година. Предговор от доктор Ялом. Винаги нещо ме промушва отвътре, когато намеря стари работни графици, изпълнени наполовина с забравени имена на пациенти, с които съм преживял деликатни мигове. Толкова много хора, толкова добри моменти. Какво се беше случило с тях? Препълнените ми с папки рафтове, камарите магнитофонни записи често ми напомнят за някакво необятно гробище. Животи, смачкани в болнични картони, гласове, хванати в капана на електромагнитни ленти и обречени безмълвно и завинаги да разиграват своята драма. Животът сред тези паметници ме изпълва с пронизващо чувство за преходност. Дори когато съм потопен в настоящето, усещам как призракът на разпадането наблюдава и чака разпадане, което в крайна сметка ще надвие изживяното и даже поради самата си неумолимост ще му придаде трогателност и красота. Желанието да разкажа преживяването ми с Джини е изключително завладяващо. Заинтригуван съм от възможността да отклоня разпадането, да удължа времетраенето на нашия кратък живот заедно. Много по-добре е да знаеш, че той ще съществува в съзнанието на читателя, отколкото в изоставения склад с непрочетени клинични бележки и непрослушани магнитни ленти. Историята започна с едно телефонно позвъняване. Едва доловим глас ми каза, че името е Джини, че току-що е пристигнала в Калифорния, че е била на терапия няколко месеца при моя колега от източното крайбрежие, която я изпратила при мен. Върнал се съвсем наскоро от 1-годишен сабатикал в Лондон, аз все още разполагах с много свободно време и насрочих среща с Джини след 2 дни. Срещнахме се в чакалнята и през приемната аз я съпроводих до кабинета ми. Въпреки че вървях достатъчно бавно, като ориенталските съпруги, тя безшумно ме следваше на няколко стъпки. Не принадлежеше на себе си, нищо по нея не си пасваше, косата й, широката й усмивка, гласът й, походката, пуловерът, обувките, всичко беше случайно нахвърлено на купи. Съществуваше непосредствената възможност цялото това нещо, коса, походка, крайници, съдрани джинси, спортни чорапи, да се разлети на части. За да остане какво? Чудех се. Може би само нахилената гримаса. Не беше хубава, независимо от това как биха могли да се подредят отделните елементи. И все пак бе чудновато привлекателна. По някакъв начин само за минути успя да ме накара да разбера, че мога да правя всичко и че изцяло се оставя в ръцете ми. Нямах нищо против. В този момент това не ми изглеждаше като тежко бреме. Тя започна да говори, а аз научих, че беше 23 годишна, дъщеря на някогашна оперна певица и филаделфийски бизнесмен.
Имаше сестра с 4 години по-малка от нея и дарба за творческо писане. Беше дошла в Калифорния, защото въз основа на някакви кратки разкази била приета в едногодишна програма по творческо писане в един колеж наблизо. Защо тогава търсеше помощ? Тя каза, че имала нужда да продължи терапията, която била започнала миналата година, и по един объркващ, несистематичен начин постепенно изложи основните си житейски затруднения. В допълнение на ясно формулираните и оплаквания по време на интервюто аз разпознах поне още няколко основни проблемни зони. Първо, автопортретът ти, разказан набързо и на един дъх с тук там изразителни метафори, подчертаващи само ненавистта в тирадата й. Тя е мазохист във всяко отношение. През целия си живот е пренебрегвала своите собствени нужди и удоволствия. Не изпитва уважение към себе си. Чувства, че е безплътен дух, чурликащо канарче, подскачащо напред-назад от рамо на рамо, докато с приятелите си върви по улицата. Представя си, че другите я възприемат само като нещо ефирно и мимолетно. Няма усещане за себе си. Казва, трябва да се подготвя, за да изляза сред хората. Планирам какво ще кажа. Нямам никакви спонтанни чувства, всъщност имам, но вътре, в някаква малка клетка. Ужасявам се, когато трябва да изляза навън независимо по кое време, и за това се подготвям. Тя нито разпознава, нито изразява гнева си. Изпълнена съм с жал към хората. Аз съм точно онова ходещо клише. Ако не можеш да кажеш нещо хубаво за човек, не казвай нищо. В зрелия си живот има спомен да се е ядосала само веднъж. Преди години се развикала на колежка, която не спирала безочливо да я командва. След това треперила часове наред. Тя няма никакви права. Не й минава през ума да се ядоса. Толкова е погълната от това да кара другите да я харесват, че никога не се сеща да се замисли дали тя ги харесва. Проникната е от неодобрение към себе си. Един вътрешен малък глас непрекъснато я порицава. Само за миг да забрави за себе си и да се хвърли спонтанно в живота, гласът, убиец на удоволствието, я връща рязко обратно в ковчега на нейното самосъзнание. По време на интервюто не си позволи дори веднъж да изрази чувство на гордост. Едва що беше споменала за програмата за творческо писане, и веднага се впусна да ми напомня, че е влязла там от леност. Когато мълвата за тази програма стигнала до нея, тя кандидатствала единствено защото не се изисквало никакво съществено усилие, освен да изпрати няколко разказа, които така или иначе била написала 2 години по-рано. Разбира се, тя не направи никакъв коментар върху предполагаемата висока стойност на разказите. Творческата и продуктивност постепенно намалявала и в момента страдаше от силен писателски блокаж. Всичките й житейски проблеми намираха отражение в отношенията й с мъжете. Въпреки че отчаяно искаше да има постоянна връзка, тя никога не бе успявала да поддържа такава. На 21 годишна възраст рязко преминала от непорочна сексуалност в сексуални отношения едновременно с няколко мъже нямала право да откаже и се оплака, че се била втурнала през прозореца на спалнята, без дори да навлезе в юношеското преддверие на срещите и любовната игра. Харесвало и да бъде физически интимна с мъжа, но не можела да се освободи сексуално. Получавала оргазъм чрез мастурбация, но вътрешният укоряващ глас я уверява ясно, че едва ли ще стигне до оргазъм чрез полуфакт. Джини почти не споменаваше баща си, но присъствието на майка й беше много ярко. Аз съм бледо отражение на майка ми. Така се изрази. Те винаги били необичайно близки. Джини споделяла с майка си всичко. Спомни си как двете заедно чели любовните писма на Джини и се кикотили. Джини винаги била слаба, отвръщавала се от много храни и за повече от година в ранния пубертет повръщала толкова често преди закуска, че всички от семейството и започнали да гледат на това като на част от обичайния и сутрешен туалет. Винаги се хранела обилно, но когато била много малка, преглъщала изключително трудно. Изяждам всичката храна и като приключа, тя е все още в устата ми. Тогава се опитвам да я преглътна цялата наведнъж. Сънувала ужасни кошмари, в които е сексуално насилвана, обикновено от жена, но понякога и от мъж. Явявал и се един повтарящ се сън, в който тя или е огромна гърда, на която висят купища хора, или виси на някоя друга гигантска гърда. Преди около 3 години започнала да сънува зловещи сънища, по време на които трудно разбирала дали спи или е будна.
Усещала хора да я гледат през прозореца и да я докосват. Веднага щом започнала да чувства удоволствие от допира, то се превръщало в болка, сякаш някой дърпал гърдите й, за да ги отскубне. Докато сънувала всичко това, един далечен глас й напомнял, че нищо от съня не се случва в действителност. До края на сесията се усетих доста разтревожен за Джини. Въпреки много силните й черти, мекчар, дълбока чувствителност, остроумие, силно развито чувство за хумор, забележително красноречие, аз откривах патология на където и да се обърнах. Твърде много примитивни елементи, сънища, които стопяват границата реалност, фантазия, но преди всичко една необичайна дифузност, замъгляване на границите на аза. Тя не беше изцяло еманципирана от майка си, а хранителните й проблеми предполагаха слаб и жалък опит за освобождаване. Усетих я приклещена между ужаса на една инфантилна зависимост, изискваща отказ от индивидуалността, постоянна стагнация и допускането на автономност, която без дълбоко усещане за себе си изглеждаше скована и непоносимо самотна. По принцип избягвам да поставям диагноза на всяка цена. Но в този случай знаех, че заради замъглените граници на нейния аз, заради аутизма й, сюжетите в сънищата й, въздържаността на афектите и повечето клиницисти биха и залепили етикет шизоид или може би гранична. Бях убеден, че е дълбоко объркана и че терапията би била дълга и несигурна. Струваше ми се, че тя вече има твърде близки отношения със своето несъзнавано и че ще трябва да я преведа по-скоро през реалността, отколкото да я придружавам по пътя към нейния още по-дълбок подземен свят. По това време създавах набързо терапевтична група, която моите студенти да наблюдават по време на практиката си, и тъй като опитът ми в груповата терапия с хора с сходни с тези на Джини проблеми беше богат, реших да й предложа място в групата. Тя прие препоръката с лека неохота, идеята да бъде сред другите й допадаше, но се страхуваше, че ще се превърне в детето на групата и никога няма да може да изрази интимните си мисли. Тъй като това е обичайно опасение на всеки нов пациент в групова терапия, аз се уверих, че когато доверието й в групата се развие, ще бъде в състояние да споделя чувствата си с другите. За жалост, както ни предстои да видим, нейното предчувствие за собственото и поведение се сбъдна изцяло. Извън практическото съображение, сформирането на групата и търсенето на пациенти, имах известни резерви по отношение на индивидуалната терапия на Джини. По-точно изпитвах тревога заради дълбочината на нейното възхищение от мен, което като някаква подготвена за целта мантия беше хвърлена върху ми веднага, щом тя пристъпи в кабинета. Имам предвид съня и в нощта преди първата ни среща. Имах силна диария и един мъж щеше да ми купи някакво лекарство, което изискваше рецепта. Аз не спирах да си мисля, че трябва да взема калапектат, тъй като беше по-евтин, но той искаше да ми купи възможно най-скъпия медикамент. Някои от позитивните чувства към мен проистичаха от високата оценка, която предишният ти терапевт бе дала за мен, други – от професорската ми титла, а останалите – от собствените източници. Но надценяването беше толкова силно, че аз предположих, че това ще се окаже пречка в индивидуалната терапия. Участието в групова терапия, мислех си, ще даде на Джини възможността да ме види през очите на много хора. Още повече, че присъствието на ко-терапевт в групата ще й позволи да добие по-равновесена представа за мен. През първия месец в групата Джини се справяше много зле. Ужасяващи кошмари нарушаваха съня и всяка нощ. Например, сънуваше, че зъбите й са стъклени и устата й се пълни с кръв. Друг сън отразяваше някои нейни чувствата към обстоятелството, че ме споделя с групата. Лежах просната на брега и бях взета и отнесена от лекар, който щеше да ми прави операция на мозъка. Ръцете на доктора бяха вързани и се направляваха от двама членове на групата, така че той, без да иска, отряза погрешно парче от мозъка ми. Друг сън беше свързан с парти, на което отиваме заедно и се въргаляме в тревата в сексуална игра. След първия месец и двамата с ко-терапевта ми сметнахме, че посещение веднъж седмично на групата не е достатъчно за Джини и че е необходима някаква поддържаща индивидуална терапия, едновременно с груповата. Смятахме, че по този начин ще я предпазим от допълнителна декомпенсация и ще й помогнем да премине през трудния ранен стадий на участие в групата. Тя изрази желание да се среща с мен индивидуално, но аз реших, че да я виждам и в групата, и индивидуално за нея ще бъде по-объркващо, отколкото полезно, и я насочих към друг психиатър от нашата клиника.
Тя се виждаше с него индивидуално два пъти седмично около 9 месеца и продължи да присъства на срещите в груповата терапия около 11 месеца. Личният ти терапевт отбеляза, че Джини е блокирана от ужасяващи мазохистични сексуални фантазии и явни гранични шизофрени и мисловни процеси. Той се опитвал в терапията да подкрепя нейния аз и да се фокусира върху проверката на реалността и изкривяванията в междуличностните и взаимоотношения. Джини посещаваше ревностно групата, рядко пропускаше сбирка дори след като година по-късно се премести в Сан-Франциско, заради което и се наложи да пътува дълго и неудобно с обществения транспорт. Въпреки че получи достатъчно подкрепа от групата да отстоява позицията си, през този период тя не постигна никакво реално подобрение. В действителност малко пациенти биха проявили упоритостта да посещават толкова дълго групова терапия при толкова незначителна полза. Имах основания да смятам, че Джини продължава участието си в групата основно за да не прекъсва контакта си с мен. Тя упорстваше в убеждението си, че аз и само аз притежавам силата да й помогна. Терапевтите и членовете на групата също правеха подобни изказвания. Неведнъж те отбелязваха, че Джини се страхува от промяна, тъй като подобрението й би означавало, че ще ме загуби. Само ако запазеше стабилността на безпомощното си състояние, можеше да си осигури присъствието ми. Тя така и не се разви. Остана напрегната, уединена и често некомуникативна в групата. Другите членове бяха заинтригувани от нея. Когато се случваше да говори, често беше възприемчива и полезна за останалите. Един от мъжете в групата силно се влюби в нея, а други се бореха за вниманието й. Но тя така и не се отпусна, остана си скована от ужас и никога не успя да изрази чувствата си свободно или да създаде взаимоотношения с останалите. През 18-те месеца, в които Джини беше в групата, имах двама котерапевта, и двамата мъже, и двамата работили в групата около 9 месеца. Тяхното наблюдение върху Джини почти съвпадаше с моето. Ефирност. Вглъбеност. Надменно, но съзнателно забавление по време на процедурите. Реалността никога изцяло няма да ангажира страстите й. Едно присъствие в групата. Мъчителен пренос към доктор Ялам, който пренос противостои на всичките интерпретативни усилия. Всичко, което върши в групата, е под знака на неговото одобрение или неодобрение. Постоянно преминаване от състояние на невероятна чувствителност и реактивност спрямо другите в състояние на изчезване. Загадката на групата. Гранична шизофрения, макар никога да не доближава границата на психозата. Шизоид. Твърде висока себеосъзнатост на първичен процес. В периода на груповата си терапия Джини потърси други методи да избяга от тъмницата на самосъзнаването, която беше изградила за себе си. Тя често посещаваше Есален и други местни центрове за развитие. Ръководителите на тези програми приложиха редица приеми и конфронтационни техники, за да променят Джини мигновено, нудистки маратони, за да преодолее сдържаността и свенливостта си, техники по психодрама и психологическо карате, за да промени смирението и неувереността си, както и вагинални стимулации с електрически вибратор за събуждане на дремещия и оргазъм. И всичко това, безрезултатно. Тя беше отлична актриса и можеше лесно да приеме друга роля на сцената. За жалост, когато представлението свършеше, тя бързо захвърляше новата си роля и напускаше театъра облечена така, както беше дошла. Стипендията на Джини в колежа приключи, спестяванията й се стопиха и тя трябваше да си намери работа. В крайна сметка една работа на непълен работен ден създаде непреодолим конфликт в графика и след седмици на агония и размисъл тя връчи известие, че се налага да напусне групата. Почти по същото време двамата с котерапевта ми бяхме заключили, че вероятността Джини да извлече полза от групата е твърде малка. Срещнах се с нея, за да обсъдим бъдещите и планове. Беше очевидно, че тя се нуждае от продължителна терапия, макар че захватът и по отношение на реалността беше станал по-стегнат и чудовищните нощи и сънищата, които я събуждаха, бяха намалели, макар че живееше с млад мъж на име Карл, за когото ще разберем повече по-късно и беше създала около себе си малък кръг от приятели, тя се наслаждаваше на живота все още само с малка част от потенциала си. Нейният вътрешен демон, онова малко гласче, което убиваше удоволствието, неуморимо я изтезаваше и тя продължаваше да живее срещу хоризонта на страха и самосъзнаването. Отношението с Карл, най-интимното, което някога имала, беше особен източник на агония.
Макар дълбоко да я беше грижа за него, тя бе убедена, че чувствата му към нея са толкова условни, че една глупава дума или погрешна стъпка ще наклони везните в нейна вреда. Следователно тя получаваше слабо удоволствие от материалните блага, които споделяше с него. Обмислях да препратя Джини на индивидуална терапия в една общинска клиника в Сан-Франциско. Не можеше да си позволи терапевт на частна практика, но ме измъчваха множество съмнения. Списъците с чакащи беше дълъг, а терапевтите понякога бяха неопитни. Но провокиращият фактор бе, че силната вяра на Джини в мен заговорничеше с моята фантазия на спасител, за да ме убеди, че само аз можех да я избавя. Освен всичко това, аз притежавам една непреклонна черта, мразя да се предавам и да признавам, че не мога да помогна на пациент. Така че не изненадах себе си, когато предложих на Джини аз да продължа да я лекувам. Исках, така да се каже, да разбия статуквото. Няколко терапевти се бяха провалили в опита да й помогнат и аз търсех метод, който няма да повтори грешките на другите и в същото време ще направи възможно да превърна в капитал, в терапевтична полза силния позитивен пренос на Джини към мен. Описвам някои подробности от терапевтичния си план и съществената за подхода ми теоретична обосновка в послеслова. На този етап ще коментирам само един аспект на метода, смелата процедурна тактика, описана в следващите страници. Помолих Джини вместо да ми плаща, да пише откровено резюме след всяка сесия, което да съдържа не само реакциите и спрямо случилото се, но също описание на тайния и живот през този час, нещо като записки от подземието, всичките мисли и фантазии, които никога не излизат на светло във вербалното общуване. Смятах, че идеята, иновативна спрямо познанията ми по психотерапевтична практика, е уместна. По това време Джини беше толкова инертна, че всяка техника, изискваща усилия и воля, си заслужаваше да бъде изпробвана. Тоталният писателски блокаж на Джини, който я лишаваше от важен източник на позитивно себевъзприемане, правеше всяка процедура, изискваща задължително писане, дори привлекателна. Между другото, този план не изискваше никакви лични финансови жертви, тъй като заплатата ми от Станфордския университет беше за пълен работен ден и всичките пари, които печелех от клиничната работа, се връщаха обратно в университета. Заради интереса на жена ми към литературата и творческия процес споменах за идеята си и тя ми предложи аз също да си водя свободни бележки с впечатленията ми след всяка сесия. Идеята ми се стори вдъхновяваща, макар и по съвършено различна от тази на жена ми причина. Тя беше заинтересувана от литературния аспект на начинанието, а аз – от потенциално силното упражняване в саморазкриване. Джини не можеше да се разкрие пред мен или пред друг в непосредствена среща лице в лице. Тя ме смяташе за непогрешим, всезнаещ, спокоен, напълно хармоничен. Представях си как ми изпраща, в писмо, ако щете, своите неизговорени желания и чувства към мен. Представих си я как чете моите лични и съвсем небезгрешни послания към нея. Не можех да предвидя точните резултати от това начинание, но бях убеден, че този план ще отприщи нещо силно. Знаех, че писанията ни ще бъдат сдържани, ако се уговорим, че другият ще ги прочете веднага, така че решихме да не си четем записките няколко месеца, а секретарката ми да ги съхранява. Изкуствено? Скалъпено? Ще видим. Знаех, че арената за терапия и промяна ще бъде взаимоотношението, съществуващо между нас. Вярвах, че ако един ден успеем да разменим писмата си, изпълнени с думи, мигновено изречени един към друг, ако се умеем да се свържем по искрен, човешки начин, ще последват и всички останали желани промени. Предговор от Джини. Ей, бях отлична ученичка в гимназията в Нью-Йорк. Макар и творческа натура, това нямаше много общо с факта, че бях предимно отнесена, сякаш някаква чудовищна свенливост ме беше ударила по главата. Преминах през пубертета с затворени очи и мигренозна глава. Горе-долу в началото на колежанството ми се оттеглих от академичното поприще. Въпреки че от време на време свършвах и нещо велико, нищо не ми харесваше повече от това да се правя на слънчев часовник и свита на кълбо, да си дремя навън. Страхувах се от момчетата и нямах връзки. Няколкото ми по-късни афери бяха до една неочаквани. Известно време, като част от колежанското ми образование, изкарах в Европа, където работех, учех и пишех един драматичен реферат. В крайна сметка обаче от всичко това останаха забавни случки и приятели, но не и реален напредък. Това, което минаваше за смелост,
беше форма на нервна превъзбуда и инертност. Страх ме беше да се прибера вкъщи. След като завърших колежа, се върнах в Нью-Йорк. Не можах да си намеря работа, всъщност не бях ориентирана. Квалификациите ми се стичаха като часовник на Дали, тъй като бях изкушена от всичко и от нищо. По случайност получих работа като учителка. Нито едно от децата не беше ученик, бяха едва около 8 годишни. Бяха сродни души и това, което правехме цяла година, беше да играем. Докато бях в Нью-Йорк, посещавах курсове по актьорско майсторство, където ме учеха да вия, да дишам и да си казвам репликите така, че да звучат като неделима част от кръвния поток. Все пак в живота ми имаше спокойствие, въпреки че непрекъснато хвърчах по курсове и приятели. Дори и да не знаех какво правя, много се усмихвах. Един приятел, който винаги ме гледаше така, сякаш се е сблъскал с Полиана, веднъж попита: какво те прави винаги толкова щастлива? Всъщност, с няколко добри приятели винаги съм имала такива, успявах да бъда щастлива. Провалите ми изглеждаха като малки смущения на фона на това колко естествен и лесен беше животът. Все пак широката ми усмивка за мен самата беше задушаваща. Съзнанието ми сякаш бе дрънчаща въртележка, върху която думите се въртяха неспирно около настроения и аромати, и много рядко някоя успяваше да си проправи път през гласа ми или да изпадне върху лист хартия. Не бях твърде добра, опреше ли до факти. Живеех сама в Нью-Йорк. Контактът ми с външния свят, с изключение на курсовете и писмата, беше минимален. Започнах да мастурбирам и ми се стори плашещо просто защото беше нещо интимно, което се случваше за пръв път в живота ми. Прозрачността на моите страхове и на моето щастие винаги ме е карала да се чувствам лековата и глупава. Един приятел ми каза: мога да те чета като книга. Бях нещо като пък, който бяга от всяка отговорност, който никога не е правил нещо по-смислено от повръщня. Изневиделица започнах да се държа различно. Бързо започнах да се потапям в терапията. Терапевтът беше жена и за 5-те месеца, в които се виждахме 2 пъти седмично, тя се опита да изтрие нахилената гримаса от лицето ми. Беше убедена, че единствената ми цел в терапията е да я накарам да ме хареса. По време на сесиите обстрелваше взаимоотношението с родителите ми. А то винаги е било нелепо любвеобилно, открито и иронично. Страхувах се от терапията, защото бях сигурна, че съществува някаква ужасна тайна, която умът ми крие от мен самата. Ето някакво обяснение на това защо животът ми беше като една от онези детски рисувателни дъски. Вдигнеш ли прозрачната хартия, простите смешни личица и завъртулките до едно се изтриват, без да остане и следа от тях. По онова време, без значение какво правех, колко приятели обичах, бях зависима от другите, те ми поставяха рамка и ми определяха пулса. Бях едновременно изпълнена с живот и мъртва. Нуждаех се от тяхната искра, никога не можех сама да се запаля за нещо. А паметта ми обикновено беше ужасна и с пренебрежение гледаше към миналото. Постигнах напредък в терапията до етап, в който аз и чувствата ми седяхме заедно на кожения стол. След това едно необикновено стечение на обстоятелствата промени живота ми или поне местонахождението ми. Хрумна ми да кандидатствам по една писателска програма в Калифорния и бях приета. Нью-йоркският ми терапевт не се зарадва на новината, даже беше против заминаването ми. Каза, че съм затънала, че не поемам отговорност за живота си и че никакви курсове и програми няма да ме изведат от това състояние. Както и да е, не можех да подходя зряло към ситуацията и да напиша на хората, отпускащи субсидията. Моля, отложете чудотворната ми стипендия, докато се опитам да намеря емоциите си и се почувствам по-уверена и по-човешки. Не, както винаги аз нагазих в новата среда, макар да се страхувах, че думите на терапевта ми са верни и че просто напускам все още в началото, рискувайки живота си за една гарантирана година слънце. И нямаше как да се откажа от това преживяване, след като то беше моето алиби, моят декор на сетивността, моят начин на мислене, на движение. Живописната гледка винаги се оказваше печеливша пред сериозния, дълбокомислен път. Накрая терапевтът ми даде благословията си, вярвайки, че бих могла да получа отлична помощ от неин познат психиатър в Калифорния. Напуснах Нью-Йорк и както обикновено в напускането имаше нещо силно вълнуващо. Без значение колко много ценности загърбвах, все още притежавах жизнеността и очите си и точно преди да замина, нахилената ми усмивка като едно неотменно лого се завърна наедно с възбудата от заминаването. Заложих на това,
че мизата ще ме чака непокътната на психологическата покер маса в Калифорния и няма да трябва да започвам от нулата. Благодарение на интензивната и героична работа, която бях свършила в Нью-Йорк с актьорството, терапията и самотата, се добрах до Калифорния с всичките ми все още непокътнати, ограничени, ватирани чувства. Това беше велик момент в живота ми, защото имах гарантирано бъдеще без нито един мъж, за когото да трябва да се пъна, да се нагаждам и който може да ме съди. Не бях имала гадже от колежа насам. Намерих малка къщичка с портокалово дърво отпред. Никога не ми беше минавало през ума да си откъсна портокал от дървото, докато един приятел не ми каза, че мога. Замених актьорството с тенис. И попълних обичайната си квота, една приятелка. В колежа се справях добре, макар да се държах като наивна девойка. Още с пристигането си от Нью-Йорк в Маунтин Вю се прехвърлих от един терапевт на друг. В неопределено състояние на духа, дъвчейки Чехов и Жак Брел, както и други сладки и горчиви тъги, първо отидох да се видя с доктор Ялам. Очакванията, които са важна част от съдбата ми, бяха огромни, след като той ми бе препоръчен от нью-йоркския ми терапевт. Така както влязох в стаята му, уязвима и сгорещена, само Бела Лугоши би могъл да се справи с този номер, въпреки че се съмнявам. Доктор Ялам беше специален. По време на това първо интервю душата ми се влюби безумно. Можех да говоря директно, можех да плача, можех да моля за помощ и да не се срамувам от това. Никакви самообвинения не ме причакваха навън, за да ме съпроводят по пътя до дома. Всичките му въпроси като че ли проникваха отвъд кашата в мозъка ми. С влизането в кабинета му сякаш се здобих с разрешително да бъда себе си. Доверих се на доктор Ялам. Той беше евреин, а в онзи ден, аз също. Той изглеждаше непринуден и естествен, а не като психиатър тип дядо Коледа. Доктор Ялам предложи да се присъединя към неговата групова терапия, която водеше с друг лекар. Това бе като да се запишеш в погрешния курс, исках поезия и религия на четири очи, а вместо това получих бридж за начинаещи при това без хубав шоколадов микс. Той ме изпрати при ко-терапевта на групата. В предварителното ми интервю с него нямаше нито сълзи, нито истини, съществуваше само под текстът на безличното дишане на магнитофона. Груповата терапия наистина е трудна. Особено когато масата е отрупана с инертност, както в нашия случай. Групата от 7 пациенти плюс 2 доктори се събираше около кръгла маса с висящ от тавана микрофон. От едната страна имаше огледална стена, като някаква стъклена мрежа, в която, накъдето и да се обърнех, лицето ми биваше улавено как само се взира в себе си. Група от лекари-стажанти седяха от другата страна и гледаха през прозорец с огледално покритие. Това наистина не ме притесняваше. Въпреки, че съм срамежлива, също съм и малко ексхибиционистка, така че се движех съобразно с това и играех за клещената Офелия. Масата и столът те поставят в поза, в която трудно можеш да се развихриш. Повечето имахме еднакви проблеми, неспособност да чувстваш, потиснат гняв, любовни неприятности. Имаше няколко чудати дни, в които някой от нас се възпламеняваше и нещо би могло да се случи. Но времевите ограничения на този час и половина обикновено приспиваха всеки голям напредък. А до следващата седмица вече бяхме преминали в обичайното си психологическо ригър мортис. Трябва да пиша за себе си. Другите получиха доста добра помощ. В групата беше забавно да споделяш проблемите, но рядко споделяхме решения. Станахме приятели, никога не се докосвахме, което на практика е нещо обичайно в Калифорния. Към края излязохме навън да хапнем пици, отрупани с какво ли не. Харесвах доктор Ялам като ръководител на групата, но особено след като станах по-дистантна и по-неуравновесена, почти не контактувах с него освен визуално. Част от проблема ми беше, че както обикновено не взимах решения в личния си живот, а се носех по акъла на приятели и нечие присъствие. Не можех истински да отстоявам своето. Преминах няколко месечна индивидуална терапия едновременно с груповата. Беше с един млад лекар. Имах ужасяващи кошмари и доктор Ялам не беше изненадан от това. Бях започнала да се чувствам отново безжизнена и претенциозна, така че подирих изкуствено дишане от местни енкаунтер групи. Срещите се провеждаха в пищни частни вили, върху килими, сламени матраци, в японски вани, в полунощ. Социалната среда ми харесваше повече, отколкото съдържанието. Лекари, танцори, хора на средна възраст, боксьори се появяваха с уменията и проблемите си.
Имаше сценично осветление, Боб Дилан ни даваше тон от уредбата в ъгъла и ти знаеш, че нещо се случва, но не разбираш какво. Този вид театър, в който душата се явява на прослушване, ми харесваше. Имаше и сълзи, и крясъци, и смях, и тишина, всичко, възбуждащо сетивата. Страхът, истинските удари в гърба и приятелствата се олюляваха навън в среднощната кал. Бракове се стопяваха пред очите ми, кариери биваха съсипвани. С радост се впуснах в тези дни на съд и възкресение, тъй като нищо такова не присъстваше в живота ми. Понякога се случваше да бъдеш повелен брутално, без каквото и да е възвишено пречистване и спасение. От теб се очакваше да следваш един ритуален ритъм и бит, без значение дали в страх и паника, във виещо прозрение, изповед или средовации. И ако това не свършеше работа, ти трябваше да си в състояние да кажеш, добре де, аз съм мухлю, безнадежден съм, и какво от това? Ще продължа оттам и да раздвижваш стомашните си крампи в ритъма. В крайна сметка обаче установих, че съм се разкрачила между две противоположни спасения, въздействащата, твърда, мудна, непроменлива, упорита групова терапия, която беше точно като живота ми и средновековните карнавали на разума и сърцето на психодрамата. Знаех, че доктор Ялом не одобрява тези мои групи, особено един конкретен лидер, който беше вдъхновен и прекрасен, но не притежаваше никакви други квалификации освен владеене на магия. Аз никога не можех да правя избор в своя полза и продължих с двете форми на терапия, чезнейки все повече и повече. Накрая в груповата терапия добих чувството, че си довлачвам пашкула, закрепвам го на стола всяка седмица, стоя в него час и половина и си тръгвам, отказвайки да бъда родена. Бях изтощена от дългите месеци групова терапия, но не направих нищо, за да изляза от ситуацията. Животът ми беше щастлив, но въпреки това, както обикновено, се чувствах някак си потопена и като в мъгла. Чрез приятелите си бях се запознала с млад мъж на име Карл, който беше интелигентен и енергичен. Притежаваше собствен книжен бизнес, в който му помагах, като не усвоявах никакви умения, но пък успявах да го отрупвам с шегите си и да го възбуждам. В началото обаче той не ме привличаше, което ме притесняваше. Имаше нещо в очите му, което го правеше малко свиреп и далечен. Но на мен ми харесваше да бъда с него, въпреки че имах колебания, тъй като за разлика от няколкото ми други любови Карл не беше нито мигновено хлътване, нито такъв, какъвто бих избрала за дълга връзка. След няколко страхотни седмици на флиртуване двамата постигнахме сносно безгрижие. Един ден почти между другото той ми каза, че знаел за един апартамент, в който бихме могли да живеем заедно, и аз се преместих от Маунтин Вю в града. Веднъж, докато ме беше прегърнал, Карл ми каза, че съм донесла човещина в живота му, но той не беше от хората, които правят много любовни декларации. Лесно започнахме да живеем заедно и да се радваме един на друг. Това беше началото на нашия съвместен живот и имаше много неизследвани територии, филми, книги, разходки, разговори, прегръдки, ястия, създаване на общи приятели и зарязване на други. Спомням си, че някъде по това време бях на преглед в една безплатна клиника и заключението беше 25 годишна бяла жена в отлично здраве. По това време вече бях напуснала психодрамата, а груповата терапия беше просто хоби, от което не смеех да се откажа. Както обикновено чаках да видя какво ще се случи в терапията, вместо да избера собствената си съдба. Един ден доктор Ялом ме извика и ме попита дали бих искала да ходя на частна, безплатна терапия при него, при условие, че и двамата ще пишем за това в последствие. Това беше едно от онези прекрасни обаждания и зневиделица, към които съм податлива. Отговорих с да, като не бях на себе си от радост. Когато започнах терапия като частен пациент на доктор Ялом, от първото ми оплодяващо интервю с него бяха изминали 2 години. Замених актьорството с тенис, да търсиш заедно с някого да бъдеш с някого, да преживяваш самотата в опита да си я припомняш. Дълбоко в себе си чувствах, че съм пренебрегнала проблемите си и че всички те ще ми се нахвърлят от засада през нощта, през някоя нощ. Критиците, като терапевта ми от Нью-Йорк, и любовите, които навсякъде носех със себе си, биха казали, че ми предстои доста тежка работа. Че съм успяла твърде лесно, без да го заслужа, и че Карл, който беше започнал да ме нарича бебе, наистина не знае името ми. Опитах се да го накарам да ме нарича по име, Джини, и всеки път, когато го правеше, животът ми избликваше.
Даже понякога от уважение към русата ми коса и психиката ми ме наричаше златния боец. 18-месечната хибернация в груповата терапия ме остави гроги и измърсена. Започнах индивидуалната терапия, без да му мисля много, само с дребни смътни тревоги. Първата есен. 9 октомври, 9 декември, 9 октомври, доктор Ялам. Днес жени се появи в относително добър за нея вид. Под дрехите й нямаше кръпки, може би се беше ресала, лицето й изглеждаше по-малко пламнало и значително по-съсредоточено. С известна несръчност разказа как предложението ми да си плаща за сесиите с писане вместо с пари и дало нов живот. В началото изпитала чувство на въодушевление, но след това успяла да подреже оптимизма си чрез автосарказъм пред другите. Когато я попитах що за автосарказъм е било това, тя отвърна, че вероятно ще публикувам написаното под заглавие «Разговори с един амбулаторен, кататоничен пациент». Желайки да изясня уговорката ни, аз се убедих, че каквото и да пишем, то ще бъде наша обща собственост и че ако публикуваме нещо, ще го направим заедно. Казах и, че решението за това е прибързано и че самият аз не съм го обмислил достатъчно излъгах, тъй като имах спорадични представи как един ден публикувам този материал. След това се опитах да фокусирам малко нещата, за да не се лутаме безкрайно в мъглата, така характерна за времето, прекарвано с жени. Върху какво иска да работи в терапията си? Докъде се надява да стигне? Тя отговори с описание на настоящия си живот, предимно празен и безсмислен. Най-спешният и проблем се отнасил към специфични затруднения в секса. Насърчих я да бъде по-конкретна и тя ми каза как никога не можела да се отпусне, когато усетила, че е на ръба на оргазма. Колкото повече говореше, толкова повече събуждаше у мен спомени за някои наскоро проведени разговори с Виктор Франко. Тя е толкова заета да мисли за секс по време на секса, чудейки се как да стигне до оргазъм, че потиска всяка възможна спонтанност. Мислех си за начини, с които да й приложа дерефлексия, и накрая заключих доста естествено, да имаше начин човек сам да се дерефлексира. Джини ми напомни на стоношката от една детска книжка, която, като я накарали да обърне внимание по какъв точно начин върви, повече не могла да управлява стоте си крака. Когато я попитах как е преминал деня ти, Джини заговори за празнотата, в която е преминало времето за нея, като започна с празнотата на сутрешното писане, което довело до празнота до края на деня. Опитахме се заедно да установим защо писането е било толкова несъдържателно и какво придава смисъл на живота й. Още щрихи от Виктор Франко. Напоследък толкова често се промъкват в терапията ми наскоро прочетени неща или разговори с други терапевти, че се чувствам като хамелеон без свой собствен цвят. По-късно се случи отново. Коментирах как целият ти живот се разиграва върху лекия музикален фон на себеотричането. Долових ехото на нещо, казано ми преди години от един клайниански аналитик, докато се чудех дали да започна анализа с него. Че анализата ще протече на музикалния фон на моя скептицизъм към неговата теоретична позиция. Стънък гласец Джини продължи да се представя като човек с липсващи едновременно собствен тласък и собствена посока. Тя е привлечена от празнотата като от магнития засмуква и изплюва пред мен. Човек би си помислил, че в живота й не съществува друго освен едно нищо. Например, тя разказа за изпращането на няколко истории до Мадмоазел и получаването на поощрително писмо от редактора. Когато я попитах кога е получила писмото, тя ми отговори, че това се случило само преди няколко дни. Аз отбелязах, че ако се съди по апатичния и тон, това би могло да се е случило и преди години. По същия начин тя говори за Ева, нейна много добра приятелка, или за гаджето си Карл, с когото живее. У Джини живее онзи малък демон, който краде смисъла и удоволствието от всичко, което прави. В същото време тя проявява склонност да се самонаблюдава и да романтизира положението си по трагичен начин. Мисля, че флиртува с представата за себе си, като Вирджиния Улф, която един ден ще напълни джобовете си с камъни и ще тръгне към океана. Очакванията и спрямо мен са така нереалистични, виждаме толкова идеализирано, че се чувствам обезкуражен, понякога изгубил надежда, че някога истински ще осъществя контакт с нея. Питам се дали не я експлоатирам, карайки я да пише тези резюмета. Може би го правя. До някъде се оправдавам, като си казвам, че това по нея принуждава да пише, а аз наистина изпитвам увереност, че като си разменим записките след 6 месеца, от тях ще излезе нещо добро.
Ако не друго, поне ще се наложи Джини да започне да гледа на мен по различен начин. 9 октомври. Джини, трябва да има някакъв друг начин да разкажа за сесията, а не да повтарям буквално какво се е случило и да се вторачвам в себе си и в теб. Имах изградени очаквания, но се концентрирах предимно върху промяната в графика. Започнах и свърших сесията с тази мисъл. Суетяща се, а не чувстваща. Отначало се усещах като лаик в кабинета ти. Попитаме какво стои на дневен ред, какво искам да се случи. Доста съм добра в неотговарянето на въпроси или в неприемането им на сериозно. Или не използвам ума си, или го пропъждам далеч от настоящето, освен в случаите, когато фантазирам. Не му позволявам да променя или оформи реалността, а само да коментира преминаването през нея. Обаче твоята настойчивост в непрестанното повтаряне на въпроса, добре, а какво значи, писането ми няма да промени нищо? Накрая ме подразни. Беше като отброяването в бокса. Знаех, че в този момент или трябваше да се изправя и да кажа нещо, или всичко приключваше. След 3 или 4 повторения на въпроса аз отговорих, това, което предполагам, че чувствам, е, че не писането, а вътрешната ми преценка няма да се промени, а ще остане да сочи към нулата и леко да се колебае при похвала или критика. Никога не обяснявам като хората, разказвах ти за мен и Карл с много мрачен и равен тон, колко прекрасни и пълни с нежност и закачки са сутрините ни в неделя и понеделник. Защо давах невярна представа за себе си? Любимата критика на баща ми, цял живот се подценяваш, Джини. И защо не можех да вляза и да ти кажа нещо хубаво, особено след като знам, че ще ти стане приятно? Когато разговаряхме, си давах сметка, че се опитвам да се сетя за какво бях говорила предния път. Исках да съм сигурна, че на тази сесия не се повтарям. Накрая обаче мисля, че го направих. Не исках още с влизането да заговоря за секс, понеже това винаги ми звучи Алан Ландърс, предварително обмислено и твърде безлично. А и не определям значението на секса според това дали актът е бил добър или лош, а според отношенията, според сблъсъка, който идва след него, възможността да се намразя, страха от наказание или признание от другия, опита да се справя с надвисналия мрак и с съзнаваното. Когато употреби думата да рефлексия толкова спокойно, страшно ми хареса. Още същия ден я пуснах в 3 етапа. Приех положението при сърце и се зарадвах, че от мен очакваш повече от описания и присъствие. Към края на сесията, когато говорех за Санди, старата ми приятелка, която се самоуби и яда ми към онези родители, които не се вслушват в психиатрите, освен когато на децата им се предписва точно определен медикамент, аз всъщност изпитах гняв, без да си дам сметка за това. Когато гневът ми стихна, почувствах, че се натъжавам, че ставам тиха и открита. Усетих едно леко чувство, нещо като приятното нервно състояние на дете, мечтаещо за секс. Тогава каза, че сесията е свършила. Когато и да чуя тази реплика, изпадам в състояние на несигурност. Прожекторът, който ме е осветявал, ще изгасне. Тромавата парламентарна процедура на психиатъра, приканващ пациента да си върви. 2 часа дали ще е добре? Ме попита ти, което не беше директна подкана, но в този момент не бях в състояние да мисля. Едва след като се прибрах, имах време да предъвквам проблема и да го превърна в промишлено количество възможности. Тогава реших, че няма да полагам огромно старание в описването на тези сесии, че ще оставя стила си да се развива така, както се случва с възприятията и преживяванията ми. Предадох се, започвайки да пиша това. На сесията се чувствах като изтощен човечец, който непрекъснато чете ли чете, ей тъй, по навик, вторачен единствено в твърдата структура на печата вместо в полета на думите. Вчера, както почти винаги, бях толкова вглъбена в собственото си съзнание, залепнала за повърхността си като елементарна структура на това, което трябва да говоря и трябва да бъда. Като рецитация в огледало. Огледало, което нямаше да донесе лош късмет, ако се беше счупило. Но това не са борбени думи. Просто още празнословия. Каза, че искаш да разбереш единствено какво се случва по време на сесиите. Отначало ми се струваше ограничаващо, а после ободряващо, защото така ще бъде окастрен надвисналият шубрак. А и ти няма да четеш записките 6 месеца, което значи, че сесиите няма да представляват писмена критика и словесно изкупление. Само че едва по-късно си дадох сметка, че каза 6 месеца, което си беше една утешителна 6-месечна гаранция.
14 октомври, доктор Ялан. Сесията беше насрочена за 12.30. Видях Джини в чакалнята в 12.25. Носех нещо в ръката си, което исках да дам на секретарката ми, но понеже не беше толкова важно, можех да се видя с Джини веднага. Както се оказа, замотах се с някакви напълно излишни работи и в крайна сметка я приех 3 минути по-късно. Не разбирам защо правя това с пациентите си. Понякога несъмнено това е мерило за собствения ми контрапренос и за собствената ми съпротива. Но не и с Джини. Харесва ми да се срещам с нея. Днес изглеждаше добре, с чисти пола, блуза и чорапи и с почти сресена коса, но определено беше много дестабилизирана и трепереща. През първите 20-25 минути затъвахме, не ми беше много ясно в каква посока трябва да поеме основният курс на сесията. Оказа се, че снощи Джини била изключително зле, обливали я вълни на тревожност, които се появявали на всеки 10-15 минути, и други, тясно свързани с ужасни чувства и преживявания от миналото, които изглеждаха като единствените, създаващи усещане за продължителност и време. Отначало се заиграх с синхронизирането на моментите, в които настъпваха тези нощни тревожни периоди, като се чудех дали имаха отношение към сесиите ни. Последната седмица бяха три, първият беше в нощта преди сесията, вторият – след нея, но третият се появил някъде в средата на седмицата, така че не стигнахме много надалеч с това. Да се занимаваш с идеационното съдържание на периода и на тревожност, е като да вървиш по плаващи пясъци. Аз стъпих твърде дълбоко, бях засмукан и прекарах по-голямата част от часа, опитвайки се да изпълзя обратно, понеже всичко това е един примитивен, първичен и безграничен материал. Следващото, което опитах, даде по-успешен резултат. Просто станах конкретен и точен. Казах, нека започнем от начало и реално да проследим вчерашният и ден и случилото се снощи. Това го правя често с пациентите и съветвам и студентите ми да опитват този метод, тъй като чрез него почти винаги успявам да построя мост над блатото на объркването. Така Джини преразказа деня си, като се събудила, се чувствала доста добре и писала около час-два. Въпреки че се опита да омаловажи писането си, тя призна, че работейки върху настоящия си роман, била по-ефективна от обикновено. Това ме накара да се почувствам добре, изпитах особена гордост, даже прекомерна, че е в състояние да пише. След това отишла в леглото да почете от някаква книга за женската импотентност, написана от непозната за мен жена психиатър, изалята от сексуални чувства, мастурбирала. И оттук тръгваше провалът и за деня. Малко по-късно отишла до пощата, случайно срещнала Карл и изпитала ужасен срам и чувство за вина. Започнала да се самообвинява по типичен за нея начин. Ако не била мастурбирала, щяла през нощта да се отдаде на Карл или може би още тогава да го има сексуално и т.н. и т.н. Нещата ставали все по-зле и по-зле, ястието, което приготвила, било провал. Вечерта, когато била изпълнена с енергия и искала да излезе, Карл бил уморен и си легнал, искала да се любят, но той заспал. Тя се притеснила, че всъщност той може би я отблъсква, понеже не били правили любов от две или три нощи. А тя така и не могла да се реши да се опита да го прелъсти. Разказа и за последната неделя, в която Карл цяла сутрин бил заед с хора, а до края на деня се разхождал сам. Когато в 8.30 вечерта се прибрал, тя не могла дори да му каже, че и се иска понякога да се разхождат заедно. Просто се разплаквала всеки път, когато той се озовавал около нея. Започвам да се чудя на противоречивите и чувства към него, най-вече когато описва онази една и съща фантазия как той ще я напусне, а тя ще замине за Италия с приятелката си Ева, ще пише и ще пие горещ шоколад. Добре, всичките тези неща накуп ме карат да си мисля, че макар да се врича в безкористна преданост към Карл, една част от Джини иска да се отскубне от него. Но все още е рано да се дълбае в това. Вероятно е нещо, с което Джини не може да се справи в момента. А може би греша, не трябваше да позволявам позата и на крехко цвете да ме контролира до степен на безсилна нежност. Това, което направих всъщност, беше да наводня стаята с Виктор Франко. Така се случи, че снощи прочетох една от книгите му и си мислих за него. Винаги се отвръщавам от себе си, когато се уловя да използвам техниката на някого, когато чета, на следващата ми терапевтична сесия. Но каквото, такова, аз се обърнах към нея така, както смятам, че Франко би го направил, и мисля, че се справих доста добре.
Първото, което предложих на Джини, беше идеята, че се е родила тревожна, че майка или баща и са тревожни и че не е немислимо да се смята, че тя всъщност има генетична предразположеност към тревожност и може би дори към сексуално напрежение. Имах на ум няколко неща. Ако до този момент Джини ми вярваше достатъчно, можех да й помогна, като премахна част от вината и за мастурбирането, и на няколко пъти в разговора се връщах отново на тази тема, чудейки се защо, по дяволите, се чувства виновна. Когато ми каза неща от рода на странно и мръсно и че трябвало да го запази за Карл, аз й отвърнах, че действително странното е нейното ежесутрешно повръщане и това, че някакви биоенергетични психиатри от източното крайбрежие са й казали да го прилага като метод за освобождаване на напрежението. Казах и също, че не намирам нищо лошо в мастурбирането. Ако изпитва прекомерно сексуално напрежение, защо да не мастурбира всеки ден? Това не значи непременно, че се отнема от сексуалните и отношения с Карл, а може дори те да се подобрят, след като тя няма да е толкова напрегната. Всъщност се опитвах да свърша две неща, да предпиша симптоми да облегча тревожност. Смятам, че това ще бъде доста полезно, макар да съм убеден, че тя ще се пренасочи към друг вид симптоми тревожност. Следващото, което направих, бе да подчертая, че вродената е хипертревожност и вроденото и сексуално напрежение, което описах с доста професионален жаргон като неспособността на адреналина да се метаболизира правилно, не представляват истинската и същност. Тя, Джини, е нещо много повече от тези външни фактори. Мисля, че навлязох в изследване на фундаментални ценности. Попитах я какво е истински важно за нея в живота, какво истински цени, за какво би се борила. Бях изкушен да попитам за какъв род неща би била готова да умре, но за щастие се въздържах. Е, тя каза някои от верните според мен неща. Каза, че наистина иска да излезе на светло, в общия поток, че дълбоко цени това, което и се случва с Карл, и заключи, че писането й е много важно. Естествено, чисто рефлекторно аз тръгнах след това, но в този момент тя бързо определи писането си за фриволно, като добави, че знаела, че ще го отрека. Последвах предположението й, заявявайки, не е фриволно. Тя се разсмя. Аз коментирах, че друг не може да напише нещата вместо нея, че тези записки са нещо, което само тя може да направи, и че са важни дори никога да не бъдат прочетени от друг. Тя сякаш се съгласи, а часът беше почти към своя край. Май се държах малко авторитарно с Джини, но си мисля, че така трябва да бъде. Харесвам я много. И много искам да й помогна. Понякога е трудно да повярваш, че такава клета, трагична, мелодична душичка като нейната наистина съществува и че страда така силно. 14 октомври. Джини, за мен сесията бе много важна. Смятам, че успях да говоря, да мисля и чувствам чрез сълзите си. Не просто като да се наревеш и с това да приключиш. Успях да се задържа по-дълго в темата, а не да оставя сарказмът или чарът да избият на преден план. Постигнах един вид баланс. Не използвах терапията, за да се разтоваря от чувствата си. Чувствах се по-ненапрегната в края. Също така оценявам, че говориш и ми казваш неща. Нямам усещането, че в стаята съм сама. Ако бях, щях да се объркам и да се залутам. Когато каза, че всички мастурбират, потънах от срам, защото реших, че може би ми казваш нещо за себе си. Не можах да те погледна. Смея да твърдя, че всеки човек е структуриран и че не можеш да видиш живота на хората в неговата приватност, с изключение на моя, който е прозрачен. Мисля, че сесията ми помогна да използвам напрежението, което имах и продължавам да имам, за някои полезни неща и за осмислене. Чудя се обаче защо ми се струва, че винаги представям мъжете си в лоша светлина. Като преразказвам случки, знам, че получаваш едната гледна точка. Притеснява ме, че съм непочтена и че по някакъв начин ще си получа заслуженото. Направих така, че с Карл да изглеждаме като жаба с насекомото си в училище на аквариум, толкова напрегнати, когато всъщност има доста по-голяма лекота и приятни мигове в отношенията помежду ни, отколкото се разбира от думите ми. Предполагам, че се вторачвам в лошите моменти, тъй като те са твърде унищожителни. Що се отнася до въздържанието, аз живея с него. Ако не направя това, може би онова там ще се случи. Все едно имам разплащателна сметка в главата си, в която трябва винаги да бъда на минус, за да изляза на плюс. След сесията се почувствах центрирана, по-малко странна.
Можех да се оставя поне на три импулса, да ям, да седна в кактусовата горичка до гробницата на Стенфорд и да дишам дълбоко аромата на цветя и дървета. Когато ми каза, че изглеждам по-добре, се почувствах зле, че не ти казах ти колко добре изглеждаше в пейзажната еклектика от червеникаво кафя в костюми различни на цвят раиета, бликащи от всякъде като дъжд. Често премълчавам неща. Дали сега ще пробвам това, което ми каза, не знам. Знам, че в началото тези неща ще ме депресират и временно ще ме изтощят. А ще ме депресират, защото ще се случат в моя живот и по-конкретно, с мен. Ето защо толкова много се боя да не бъда изоставена. Страх ме е да не бъда зарязана от другите, понеже преди много време самата аз зарязах себе си. Така че, когато остана сама, там няма да има никого. Толкова съм замаскирана от опита си, а ти ме караш да приема някаква част от себе си неспокойствието и да тръгна оттам. 21 октомври, доктор Ялам, днес е по-добре. Какво беше по-добре? Аз бях по-добър. Всъщност, днес бях много добър. Почти като да се представях пред публика. Публиката, която ще прочете това. Не, всъщност това не е напълно вярно, сега правя същото, в което обвинявам Джини, отричам положителните си качества. Днес бях полезен на Джини. Работих усилено и помогнах да разбере някои неща, макар че се питам дали пък не се опитвах просто да я впечатля, дали не се пробвах да я накарам да се влюби в мен. Мили Боже, никога ли няма да се отърва от това? Не, още си е там, не трябва да го изпускам от поглед и от слух. Защо ми е да се влюбва в мен? Това не е сексуално, Джини не провокира сексуални чувства у мен. Не, не е съвсем така, прави го, но това не е истински важното. Да не би да искам Джини да ме възприеме като човека, развил таланта й. Има нещо вярно. В някакъв момент се улових как се надявам да забележи, че част от книгите на етажерките ми не са психиатрични, а са пиеси на Нил Достоевски. Боже, ама че кръст за носене и нелепостта от него. Опитвам се да помогна на Джини да се справи с проблеми, свързани с оцеляването й, а все още съм обременен от собствените си маловажни суети. Мисли за Джини. Как изглеждаше? Доста размъкната. Несресана коса, без един гладък кичур, износени дънки, риза, закърпена на няколко места. Започна с това каква лоша нощ преживяла миналата седмица, когато не могла да изпита оргазъм, а след това пък не могла да заспи, защото се опасявала, че Карл ще я отблъсне. После започнала да се връща в миналото, към образа и тялото на малкото момиче от гимназията, което будувало цяла нощ и слушало една и съща птица да крещи в 3 сутринта. И изведнъж, ето ме отново Джини, обратно в мъгливия, облачен, мистичен и магичен свят. Колко привлекателно е всичко това, колко много бих искал за малко да се пошляя наоколо в тази приятна мъгла, но това е противопоказно. Би било наистина егоистично от моя страна. Така че разреших проблема. Върнахме се към сексуалния акт с приятеля и говорихме за някои очевидни фактори, които и пречат да изпита оргазъм. Например, има някои конкретни неща, които Карл би могъл да направи, за да я възбуди до степен да достигне връхната точка, но тя не може да поиска това от него, което ни даде повод да преминем към неспособността и да отправя искания. Всичко това беше така очевидно, че едва ли не усещах как Джини го прави нарочно, за да ми даде възможност да демонстрирам колко схватлив и полезен мога да бъда. Същото се повтори и при обсъждането на следващия проблем. Разказа ми как била срещнала двама приятели на улицата и как, както обикновено, станала за смях. Заедно анализирахме това и стигнахме до някои моменти, които Джини може и да не беше очаквала. Тя разказа, че докато траяла тази случайна среща, се държала по такъв начин, че като си тръгне, те да могат да кажат, бедната жалка Джини. Затова я попитах, какво можеше да им кажеш, че да останат с впечатлението, че си била по-скоро енергична? Всъщност аз и доказах, че има някои градивни неща, които е можела да спомене. Пробва се в някаква импровизаторска актьорска група, написала е някакви неща, има гадже, изкарала е интересно лято в провинцията. Тя обаче никога не би казала за себе си нещо позитивно, тъй като това няма да предизвика реакцията бедната жалка Джини. А в нея има една силна част, която търси точно тази реакция. С мен прави същото по време на сесиите, както и обърнах внимание. Например, никога в прав текст не ми е споделяла, че е достатъчно добра, за да работи с професионална актьорска трупа.
Нейното самообезличаващо се поведение ми е добре известно от поведението и в групата. Малко я стреснах, като и казах, че умишлено се прави на мъдла, че някой ден бих искал да я видя да изглежда добре, дори ако това наложи през косата и да мине гребен. Опитах се да дерефлексирам егоцентричния и поглед навътре, като започнах да й внушавам, че по всяка вероятност същността й не се намира в центъра на огромната и вътрешна празнота, че може би е съвсем извън нея, а защо не и в свързването и с другите хора. Също така и обърнах внимание, че за да пише, не е необходимо непременно да се вглежда в себе си, но чистото самонаблюдение без писане или без друга форма на творчество често е ялово упражнение. Тя потвърди, че е писала значително повече през последната седмица. Това ме прави много щастлив. Може да се окаже, че просто ми прави подарък, нещо, което да ме държи в очакване на подобрението й. Опитах се да я накарам да сподели какви очаквания си представя, че имам към нея, което за мен е истинска загадка. Опасявам се, че залагам големи надежди на Джини. Дали наистина не експлоатирам писателския й талант, за да сътвори нещо за мен? Какво количество чист алтруизъм се съдържа в това да пише, вместо да плаща? А какво количество егоизъм? Иска ми се да продължавам да я карам да говори за това какво си мисли, че очаквам от нея. Не трябва да го изпускам от фокус, всемогъщия бог контрапренос. Колкото повече го боготворя, толкова по-малко давам на Джини. Това, което не бива да правя, е да се опитвам да запълня усещането и за вътрешна празнота с собствените ми пигмалионски очаквания. Каква привлекателна, мила душа е Джини. Ако и да е терапевтична дилема. Колкото повече я харесвам такава, каквато е, толкова ще е по-трудно да се промени. Но за да се случи промяната, аз трябва да й покажа, че я харесвам, и в същото време да й предам посланието, че искам и да се промени. 21 октомври. Джини. Предадено с 3 седмици закъснение. Нещо можеше да се случи, ако изглеждах по-естествено. Затова не си свалих очилата. Можеше и нищо да не се случи. Разказах за онази злополучна нощ във вторник, но в крайна сметка се оказа, че самият ден си беше такъв от самото начало. Представата за мен като сърдечна и енергична, която ти предложи и изиска, беше много окуражаваща. Обичайният ми маркер за успех е колко съм освободена и колко трудни неща съм извършила, като например, да плача или да мисля ясно, без да фантазирам. И ти ме тласна в тази посока. По време на сесията се забавлявах и преди това да успея да ме смути, се насладих на усещането и на жизнерадостта си. Явно намирах алтернатива на начина ми на действие. Това продължи дори и след като си тръгнах и отидох в кампуса. И все пак по време на сесията и след нея очевидно поставях под съмнение това оптимистично чувство. Със сигурност щастието трябва да е по-трудно. Дали накрая няма да се превърна в една жизнерадостна девойка? Наблюдавах начина, по който се държиш с мен, като с възрастна. Чудя се дали ме мислиш за жалка, или, ако не, за лицемерна, или просто съм като някакво старо списание, което четеш в кабинета. Методите ти са много успокояващи и абсурдни. Изглежда още смяташ, че можеш да ми задаваш въпроси, на които ще отговарям услужливо или с проникновение. Лекуваш ме с интерес. По време на сесията си мисля, че се хваля, опитвайки се да се покажа в добра светлина. Подхвърлям малки само насладителни намеци и факти, като това, че съм хубав реален статичен факт, за актьорската група, за хубавото изречение, което написах за да се задържам на повърхността на водата току пред лицето ти. Наясно съм, че това е загуба на време, след като те не ми носят никаква полза и са неща, които ми минават през главата всеки ден с или без теб. Дори когато казваш, не разбирам съвсем, това е вид ласкателство, като се има предвид най-ужасният ми стар навик да съм неуловима в думите и делата си. Иначе вътрешно аз също не разбирам. Бог знае дали съм наясно с разликата между това, което казвам, и това, което чувствам. А приказките ми през по-голямата част от времето не са удовлетворителни. Няколкото пъти в терапията, когато реагирах по начин, който не е предопределен от ума ми, се чувствах безкрайно жива. Така че вчерашното преживяване беше странно. Обикновено подлагам на съмнение нещата, които са казани. Родителско нахъсване. Прилагам си го редовно. Въпреки това след края на сесията не се почувствах нито потисната, нито разочарована. Беше ми забавно да те слушам как говориш за косата и роклята ми. Почти като баща ми, но не съвсем. Разбира се, вероятно смяташ, че Франи се обличаше добре.
Според мен тя беше привлекателна, но винаги изглеждаше достъпна. Аз приличам на кофти огъната закачалка с изхлузващи се по нея дрехи. Искам да изглеждам героично, все едно току-що съм извършила нещо. Макар да ми се ще да нямах подобен странен пародиен инстинкт при обличането. Понякога полагам усилия, но продължавам все така да изглеждам размъкната. В нощта след сесията не можах изобщо да спя. В ордите и стомаха ми имаше такъв приток на кръв, че усещах биенето на сърцето си през цялата нощ. Дали не беше заради това, че не можех да се освободя от сесията, или защото нямах търпение да започне новият ден? Умирах от желание да си тръгна. Това го казвам сега, защото не искам да го изричам на следващата ни среща. Мисля си, че в терапията ми не е добре да съм твърде само осъзната, да казвам неща от рода на «усещам нещо в крака си». Това вероятно са евтини странични остатъци от сетивно напрегнати следобеди, които се пречкат на пътя, по който ме водиш. Сигурно ти призлява от тях, дразнещо, а изисква снисхождение, нали? Забавно беше, като каза, че не бих могла да направя кариера от шизофренията. Все още смятам, че кататонията наднича през рамото ми. В някакъв смисъл това отнема доста от романтичността ми, с която флиртувам. Чувствам се непохватна и отсъстваща и съм неспособна да се свързвам с другите в социален контекст. Трябва да има друг начин. Мисля, че според доктор Ма, нещата, които говорех, бяха чудати, странни и че трябваше да бъдат записвани заради нюансите им. Ти си наясно, че нещата, които говоря, са пълни глупости. Не изпусках от поглед това, докато си записваше разни работи. Лицето ти не ми е много познато, освен когато се намира точно там и очаква нещо. Очевидно притежаваш голяма търпимост. Не обичам да те гледам в лицето, защото знам, че не съм казала нищо съществено. Ако то случайно се озари в погрешен момент, не на място, ще започна да не ти вярвам. В тези първи няколко сесии мисля, че ми е позволено да бъда лоша колкото си искам, за да може по-късно преходът да изглежда прекрасен. 4 ноември, доктор Ялам. След срещата останах с лек метален вкус в устата. Не съм съвсем доволен. Потиснат, това е думата. Джини влезе, извинявайки се, че не носи резюмето от последната ни сесия. Каза, че го била написала, но снощи не го била напечатала. Когато я разпитах по-подробно, отговори, че щяла да го напечата, но понеже в него имало твърде много неудобни неща, свързани с мастурбирането, не искала да го пише на машината, докато Карл бил наоколо. Попитах я дали винаги изчаква толкова време, за да напечата вече написаното. Тя отговори, че обикновено правила това в следващите ден-два, но в този случай знаела, че няма да ме види цели две седмици. В това време, разбира се, аз се питах какво ли е означавало за нея да не ме види предната седмица, колко ли възмутена и разочарована се е чувствала. Наистина изглеждаше странно, че след интервал от две седмици не носеше нищо написано, тъй като преди никога не се беше случвало да дойде без записките си. Сигурен съм, че на някакво ниво се цупи и възнамерява да ме накаже. А и следващото, което каза, подкрепи съмненията ми. Била ме видяла на Юнион Стрит в Сан-Франциско с някаква жена. Казах и, че това е съпругата ми, което тя явно прие на доверие. Добави, че жената била много млада и хубава, че сме изглеждали щастливи заедно и че тя Джини имала добро усещане за нас. Запитала се също дали това не е била причината да не се видим миналата седмица, дали просто не съм решил да прекарам седмицата с жена си. Как се беше почувствала от това предположение? Много добре. Съмнявам се. Попитах я дали прави корекции на записките си, когато ги печата. Тя каза, че понякога прави. Например, предната седмица била премахнала нещо, от което в последствие се била засрамила, нещото звучало като откровено флиртуване с мен. Така цялата първа част на сесията представляваше една унила, дори смутена размяна. В един момент я попитах доста откровено дали би могла да обсъжда скритата част от сесията, като се надявах, че ще успеем да стигнем до неизразените й чувства. Тя обаче не се подведе и продължи да настоява, че наистина била казала всичко, което е имала да каже. Нещата в общи линии били минали толкова добре, че не можела да назове дори един проблем.
И наистина нещата, изглежда, бяха минали добре. Кошмарното събуждане нощно време май беше затихнало. Хапчето, което и дадох след последната сесия, бе прекъснало цикъла, въпреки че, както бе така добра да ме уведоми, това хапче не било напълно ефикасно, понеже я довело до сънливо и депресивно неразположение. Да си кажа честно, забравих да си запиша точно какво лекарство и бях дал. Спомням си само, че беше много лек транквилант, който не би трябвало да предизвика толкова силен седативен ефект. Тя обаче беше писала, била е активна. Започна да изрежда на един дъх редица занимания, ходила на уроци по немски два пъти седмично, на йога, дала няколко официални вечери, била на уроци по танци. Изглежда беше направила някои наистина големи стъпки. Също така ми благодари, че съм разговарял с нея за мастурбирането. След тази дискусия се почувствала освободена и мастурбирала без чувство за вина и без да се фиксира до края на деня върху последиците от това. Наистина се впечатлих колко красива беше днес. Столовете бяха разположени по саливански, под ъгъл от 90 градуса, и я виждах предимно в профил. Преди имаше моменти, особено в групата, когато намирах Джини по-скоро за обикновена, а днес вече я виждах като доста красива. В почти отчаян опит да ми направи подарък тя доброволно ми представи няколко сънища. Потопихме се в тях за няколко минути. Единият съдържаше доста ясни елементи от едиповия комплекс. Тя лежи в някакво легло и един мъж с сребърна пура на мястото на пениса се доближава. Асоциациите, отнесени към този сън, трябва да имат нещо общо с будуването и нощем като малка, заслушана в звуците на скърцащия матрак, издаващи, че родителите извършват полуфакт, а и с една случка от времето, когато е била на 21 и е наранила баща си, казвайки му как веднъж майка е споделила, че сексът не винаги е бил всичко в живота й. Налице са множество данни, показващи желанието й да раздели родителите си, да се вклини помежду им, но е глупаво от моя страна да се потапям в това жени. Реконструкция на миналото, интерпретации и изясняване на подобен род неща няма да са и от полза. Да посетим с нея миналото би било изкусително и очарователно пътуване, но тя познава терена твърде добре, той винаги успява да я отведе далеч от настоящето, а и от ползата, която, знам, ще дойде от разбирането на всичко, което се случва между нас двамата. Затова отклоних темата към настоящето. Джини е просмукана от фантазията, че Карл ще я напусне, при което тя ще отиде в колиба в гората и постепенно ще съзрее. Възкликна, че това е ужасно, защото явно означава, че самата тя иска Карл да я напусне. Аз обаче й обърнах внимание, че фантазията има и своите компенсаторни аспекти, че е целесъобразна и че всъщност съдържа упованието, че Джини няма да спре да съществува, ако Карл я напусне. Дадох и парадоксален съвет, като и предложих да извиква умишлено тази фантазия, когато Карл се прибере късно, и да я остави да действа поне 5 минути. Същото е и с сексуалните отношения. Джини казва, че чува онова малко вътрешно гласче да й говори как тя не присъства реално, откъсната е, не свързана истински с Карл, че това наистина не е каквото трябва да бъде, а после, в края на акта, я наказва, защото не се е отдала достатъчно на преживяването. Предложих и активно да поеме ролята на този глас, да го извика в съзнанието си, за да може да го контролира тя, а не той нея. Правя го с надеждата евентуално да разбере, че това не е нещо, което и се случва, а нещо, което тя сама си причинява. Към края на сесията тя цитира нещо от Александър Поуп за една жена, която приличала на нея, и каза как не искала да бъде такава. Тъй като не съм чел Поуп от 15-20 години, се улових, че ми се ще да беше споменала писател, с когото съм по-запознат, за да мога да отговоря с повече умения и лекота. Мисля, че това също отразява част от напрежението ми от утрешната презентация на семинара «Модерни размишления», в който интересът ми към литературата значително превъзхожда явните пропуски в познанието. 4 ноември, Джини. Вчера бях доста нервна. Търсех за какво да се хвана просто за да кажа нещо, и ето как се стигна до момента, в който споменах, че съм ви видяла с жена ти. Бях вътре в колата с Ева и обсъждахме свободата на сексуалното отдаване, книга, която дискредитира клиторния оргазъм като нещо, което не се случва в тялото на зряла жена. Та по средата на този сексуален разговор ти и съпругата ти пресякохте пешеходната пътека пред нас като ексклузивно съобщение по време на телевизионна комедия. Разбрах, че имам склонността да се самозалъгвам, че част от мен върши нещо,
което всъщност самата аз не върша. Например, в последните 5 минути от сесията тази част от мен погледна към отворения ти дюкян и си представи, че аз съм видяла нещо. Моментално се засрамих и смених темата. Ти веднага кръстоса крака. И аз се раздвоих, защото бях направила нещо, което аз, каквато съм, не правя. И се принудих да се взема в ръце, защото знам, че това ми нарушава концентрацията и терапевтичния прогрес, все едно ми стърже мозъка. Винаги ми е приятно, когато ми задаваш насоки. Ставам много по-самосъзнаваща поведението си, възприемам го не като нещо магично, а просто като поведение. Снощи си дадох сметка как се поражда страхът. Мисля си за нещо, задържам дъха си, за да слухтя, от това коремът ме заболява, кара ме да се чувствам като в асансьор, от който не мога да изляза. И преди да се усетя, съм на злощастния етаж. Този сесия ме изнерви много, в пъти повече, отколкото когато дойдох. 12 ноември, доктор Ялам, странна сесия. Не мислех, че ще съм достатъчно добър в каквото и да е, след като бях спал само 2 часа последната нощ. Останах в дома на приятел, който живее на брега на океана, и необичайното спане на открито, както и блъскането на вълните ме държаха буден цяла нощ. Тогава си помислих, че ще е истинска ирония да се видя с жени на следващия ден, след като тя често идва с оплакване, че не може да спи. Снощното ми будуване беше различно от нейното, беше приятно състояние на будност и аз се наслаждавах на гледката и шума на океана, както и на Казанцакис, когато четях, но съм имал и от онези, другите нощи. Никога не съм се чувствал по-голям измамник, отколкото в случаите, когато след безсънна, неспокойна нощ се е налагало да консултирам някой беден инсомняк, спал фактически повече часове от мен. А и кой ще последва генерал, който в навечерието на битката крачи наоколо и кърши пръсти? Не анулирах часа, защото днес се чувствах във форма, а по време на сесията не долових и намек за умора. Закъснях обаче почти 10 минути и за да се поддържам буден, си донесох в кабинета чаша кафе, което е необичайно за мен. Предложих на Джини, но тя смутено отказа. Започна да говори за завистта си към по-малката си сестра, която в момента и гостува. Тя намира сестра си за в пъти по-решителна и по-отдадена от себе си, като например, в избора си да живее с някого. Опитах се да й помогна да разбере, че това е само превземка. Попитах я дали наистина сестра й притежава по-силно чувство на обвързаност, дали това не означава, че сестра й притежава способността да игнорира някои от негативните си чувства спрямо дадена ситуация, и дали всъщност тя, Джини, не се само заблуждава спрямо някои свои противоречиви чувства. Какво има да се завижда на подобна позитивност? Тя с охота се съгласи, че това е така. След това продължих да разговарям с нея за малкото дяволче отвътре, което съблича удоволствието от всяко нейно начинание и не й позволява да изпита наслада от секса, от пътуването и до Европа, от живота. Това е той, нейният единствен живот. Без възможност за отлагане на лошите моменти и без повторение на добрите. Джини, животът ти тече в този момент и няма как да го отложиш за друго време. Не съм убеден колко полезен беше този ход. Не бях ли твърде педантичен? Другата голяма тема беше гневът ти, по-скоро липсата на гнява в бесяващи ситуации. Разказа ми, например, за взаимоотношенията с хозяйката си, която била толкова владяваща и неуравновесена, че побърквала всички. Реакцията на Джини към тази жена била единствено да се почувства по-безжизнена отвътре и да положи повече усилия да бъде мила с нея. Работихме върху това как едно чувство на гняв или раздразнение към другия може по някакъв начин да се обърне в усещане за персонална безжизненост. Малко по-късно в разговора се притесних, че тя е интерпретирала коментарите ми като съвет да не бъде мила с хората и да излива всичките си гневни чувства, при което я убедих, че не трябва да се притеснява да бъде мила или щедра, това са неподправени качества, които не трябва да бъдат превърнати в нещо друго, но че за нея е необходимо да разбере истинските си чувства в подобни ситуации. Тя отговори, че винаги когато действа щедро или алтруистично, по някакъв начин успява да обърне тези качества в пороци, но аз и казах да спре с този фройдистки редукционизъм и да приеме щедростта или нежността като позитивни и важни истини за самата нея, които сами говорят за себе си и не се нуждаят от допълнителен анализ. Не говори много за чувствата си към мен. Днес беше напрегната и притеснена.
когато и да попитам какво чувства в конкретния момент, тя винаги излиза с абстрактно обобщение за посоката на живота си, без да се потапя в огромния подземен извор на емоции, появяващ се във всяка наша среща. Когато я насочих специално към това, тя отвърна, че имало много неизказано, което излизало наяве, докато размишлявала върху сесията, пишейки резюмето си. Спомена няколко пъти по един доста недоделан начин, че подготовката и да се срещне с мен отнемала голяма част от деня. Чакала по 2 часа автобуса, за да се върне в Сан-Франциско, така че това наистина е отнемало целия ден. Била много обезпокоена да не би да не използва времето конструктивно. Едновременно с това смятам, че връзката между нас е много солидна. Когато съм с жени, се усещам умиротворен и сърдечен. Тя е забележителен човек, забележителен не само в страданието си, а и в чувствителността и красотата си. 19 ноември, доктор Ялам, обута с закърпени дънки, Джини се появи по-своему мила и крехка. С тихо гласче сподели, че не носи записките си от последната седмица, написала ги чак 5 дни след миналата ни сесия, все още не ги била напечатала и дори съществувал риск да ги е загубила. Разбрах, че това е страшно важно и че ще трябва да отделим доста време на проблема. Тя се беше запънала и не искаше да помръдне. Изглеждаше незаинтересована и не реагира, когато повдигнах въпроса. Всеки път ставам все по-настоятелен, заявявайки например, че е малко вероятно изведнъж да е забравила за домашното си. Защо сега са и трябвали 5 дни да го напише, когато преди го е правила още на следващия ден? Когато отговори, че е мързелива, аз я притиснах с въпроса защо е мързелива точно сега. Но въпросът не доведе до нищо. Дадох си сметка, че няма да може да говори за нищо друго, и така и стана. Тя се запрепъва в опита си да намери други теми, но безуспешно. В самото начало на сесията беше споменала, че с Карл се скарали на тема психиатри, понеже той смятал психиатрите за напълно излишни и безполезни. Поинтересувах се дали не се е почувствала принудена да избира между Карл и мен. Това също не доведе до никъде. Тъй като бях прекалено нетърпелив с нея, за известно време я оставих да се въргаля в собствената си безпомощност. Поглеждайки назад, предполагам, че повратна точка се оказа загадъчно произнесената от мен реплика. В края на краищата няма магия. Джини попита какво имам предвид, но аз бях наясно, че тя знае, а и тя си призна, че е знаела още преди да зададе въпроса. Аз имах предвид, че в крайна сметка не заради някаква магия я извадих от групата и се виждам с нея индивидуално и че всъщност няма да се случи нищо, докато тя не направи така, че да се случи. Това малко я разтревожи и тя попита дали не я бях извел от групата нарочно, за да й покажа, че за нея не съществува надежда извън самата нея. Уверих я, разбира се, че не е така, но че наистина за нея няма надежда, докато не се раздвижи отвътре. До края на сесията непрекъснато се опитвах да я накарам да говори за себе си и мен. В един момент тя каза, че до някъде съм приличал на един мъж, стар развратник, когато наскоро била гледала в някакъв филм. Когато я попитах за сексуалните й чувства, които може би изпитва към мен, не получих информация. Тогава започнах да я разпитвам как иска да гледам на нея, колко пъти е трябвало да мери приказките си заради предварителното си очакване как ще се почувствам от тях. Тя заяви, че единственото, което иска да знам, е, че се опитва да се подобри. Но въпреки това не заблуждаваше ли и двама ни, след като си призна, че в по-голямата част от времето не се беше опитвала? Едва към края на часа ни тя се умя да говори за желанието си да бъде жена в очите ми докато седеше там като дете, да я намирам за привлекателна, независимо че днес е в тези дънкови дрехи, тъй като снощи не се чувствала добре и искала да спи в автобуса. Снощи имала мигренозни болки, като вторият мигренозен пристъп се появил непосредствено преди срещата ни. Днес бях доста суров с нея. Например, ясно подчертах, че макар да твърди, че иска да ми се понарави, тя умишлено е планирала нещо, като не носенето на записките, за да не ми се понарави. Отново отбелязах, и този път най-сетне тя май го разбра, че зад нейното неписане може би стои нещо, имащо общо с чувствата и към мен. Набиваше се на очи, че спирайки да пише, тя беше спряла и да говори на сесиите. Също така реших да й помогна да изпробва реалността, наблягайки, че описването на отминалите ни срещи вече не е въпрос на желание, това е част от една договорка между възрастни макар и да не използвах тази дума, с която тя се е съгласила.
Това, което остана неупоменато, беше подразбиращата се заплаха, в която бях напълно сериозен, че няма да се виждам с нея, ако тя не спазва тази част от уговорката. След всичко това тя изглеждаше доста укротена и каза, че се е почувствала като малка ученичка пред нов учител. По-късно, когато обсъждахме привлекателността и като жена, тя изрази някои негативни чувства към тялото си, особено към удължените си лаби и едно, които я карали да се чувства грозна и неприличаща на жена. Предполагам, че това възприятие е аналогично на възприятието на мъжете, които си мислят, че имат малки пениси. След като никога не беше сравнявала тази част от тялото си с друг и тайно го използваше, за да подхранва негативния си образ, аз шеговито я попитах с кого си ги е мерила. После я попитах дали усеща, че вече съм по-доволен от нея. Тя потвърди. Попитах я в кой момент го е усетила. Тя започна да плаче, процеждайки през сълзи, че имала чувството, че трябва да говори за неприятни части от себе си, за да останем взаимно доволни. Аз не се чувствах по този начин и го казах. Доволен съм, когато просто е по-искрена в чувствата си, спре да се инати и да отрича разни проблеми. За мен почти няма съществена разлика между приятни или неприятни теми, стига тя да е откровена. Това, изглежда, го разбра, и според мен сесията приключи с нотка на по-голяма близост и хармоничност, макар часът за нея да беше малко объркващ. Опитах се да й вдъхна увереност, като и припомних, че следващата сряда е денят преди деня на благодарността, но че аз ще съм тук, ако планира да дойде. Предполагам, че това, което всъщност казвах, беше «Пукам и за теб и ще бъда тук, въпреки че на практика е празник». 19 ноември, Джини, докато се качвах в автобуса, казах разфокусирана и тази дума се превърна в мантрата на сутринта. Ето как се чувствах в 3/4 от сесията. Така че, за да не изглеждам тъпа или отекчителна, трябваше 9 да се концентрирам върху това, което правех. Въпреки че го виждаше, докато се случва, аз трябваше да казвам неща от рода на изсмуквам си думите от пръстите, мрънкам. Трябваше първо да спомена нещата вътре в мен. Все едно споделям наблюдението си с теб, за да не те изключа напълно. Онази част, която изкарвах на показ, всъщност не те трогваше дълбоко, макар и да бях в състояние да я предъвквам 40 минути. Същото е като да отидеш в зоологическата градина да гледаш животните, а всъщност да се фокусираш само върху клетките. Да не виждаш животното в клетката. Това, че те оприличих с Дон Лапе от Тристана, първо го казах на Карл, един вид си направих майтап по твой адрес. Забавлявахме се за твоя сметка. Но в представата ми това не беше нещо лошо. Ще ми се да мога да си предизвикам сън, в който да вземеш активно участие. За първи път по време на сесията се почувствах истинска, когато казах, че съм тъжна, понеже зная, че те разочаровам. В групата никога не съм имала подобно усещане, тъй като не смятах, че очакваше нещо по-специално от мен. Беше пълно с много други неми лица. Ти имаше по-имагинерен вид, отколкото сега. С течение на времето започнах да говоря, да изговарям неща, които можеха да се сложат или в категорията сексуални, или в гадости. Но докато ги изричах, се видях повита в пелената, обута в ритънките и с усмивката на малко момиченце. Мисля, че винаги когато усетя това наличие в себе си, започвам да плача. Чувствам, че трябва да изтръгна от себе си жалкото, но реално хлапе. А когато ми зададе най-важния въпрос, гледаш ли на себе си като на жена? Аз си знаех моето, не, не. Затова винаги има нещо като заиграване и флирт, но това съм много повече аз, флиртуващата с женската идентичност. Не мога реално да бъда осквернена. Не и като жена, прелъстена от мъж. Скандалите ни с хазяйката не са като между две жени, а като между мрънкало и малко момиче, което е сбъркало нещо и иска да се поправи. След това ме попита смяташ ли, че ми се понарави? Бях наясно, че смятах, но когато започнахме да го анализираме, това върна онази, другата част от мен, онова нереално уравновесено аз, което чувствам, че трябва да бъда. А просто искам да бъда повита и люляна от теб. Мисля, че излязох от темата. Ето кога се съгласих с категориите. Мразя да надничам през рамо по този начин и винаги съм мразила. А ти го искаш. Караш ме да анализирам усещания, докато аз просто искам да ги имам. Но преди това, докато говорех, изпитах приятни чувства. Облегчение от това да говоря и да не трябва да се преструвам.
Разбира се, моят мелодраматичен, саркастичен треньор веднага ме застопори на резервната скамейка с етикет Перко. Колкото да се изгаври с чувствата ми и да смени темата. И тогава си казах, мислите, които ще се породят от това, ще бъдат изключително гадни. Нямам предвид, че се опитвах да вляза в примирие и да се съглася с саркастичната част от мен. Всъщност изпитвах благодарност. Очевидно не ти говорех за факти, а за чувства. Също така усетих напредък. Сякаш не исках следващата сесия да започне от нищото. Не исках също така тази да свършва. Онзи сън с разкъсаната плът беше един от редките сексуални сънища, в които всъщност присъства плътта. Хората около мен, които ми смъкваха плътта, бяха лекари. Отново бях концентрирана върху сесията цели 40 минути, докато седях на тревата и пишех това. Но после свърших практични неща, които мислех, че могат да ми помогнат. Тази седмица през съзнанието ми преминаха приятни мисли, моменти с Карл, които изглеждаха реални без сълзи. Също така осъзнах, че това, което усещам, не е чувство, а по-скоро задържане. Това е все едно да знам какво трябва да напиша и да не го напиша, да знам какво трябва да напечатам, а да не го печатам, да знам какво трябва да мисля, а да не го правя. Разбрах, че една огромна част от времето ми преминава в задържане на неща. Точно както правя и по време на сесията, несъвършено копие на живота. 25 ноември, доктор Ялам. Срещата ни с жени премина гладко и с известна близост помежду ни. Трябваше да протече зле, но аз хвърлих доста усилия, а и Джини беше готова да се поразгърне. Каза ми, че има пристъп на мигрена, била започнала вчера. Поредната, помислих си, трябва да са станали вече няколко. И то точно в деня, преди да ме види, също като онези нощни паники преди сесиите. Поинтересувах се от това, естествено, внимателно. Прави се на тъпа. Питам отново, всъщност питам няколко пъти. Опитва се да се изплъзне, не разбира за какво говоря. На всеки мой въпрос, чрез който се допитвам за чувствата и към срещите ни, отговаря, без да използваме стоимението ти. Това ме убеждава, дори нещо повече, че ме избягва. Изненаден съм. Вече се познаваме толкова добре, изминаха 2 години, а трябва да преоткрия, че тя все още не може да говори за мен и дори ме отбягва в мислите си. Излезе с довода, че ако говори за мен, ще е още по-трудно да установи връзка с Карл. Да изговориш мислите си и те да се превърнат в реалност, е магия, помислих си аз и го казах. Тя кимна и говори още малко. Без увъртане коментирам неспособността и да се обръща към мен на ти и питам каква е моята роля в нейните фантазии. Ето, тя леко се протяга и нежно открехва вратата. Разкрива ми, че фантазирала как пише разказ, продава го за $300 и с парите ми купува подарък. Опитвам се да я потопя в фантазията й, като я питам какъв е бил подаръкът. Не можела да си спомни. Питам я защо искала да ми направи подарък. Отговаря ми, че искала да ми се отплати за вярата ми в нея. Затова трябвало да бъде чрез писане. Питам се какво друго означава за нея да ми направи подарък. В този момент сдържано я приканвам да каже нещо мило. Тя не може. Казва, че това и напомняло даването на подарък на учител, но обикновено това се случвало в края на срока. Аз набирам смелост и питам, а не е ли възможно да направиш на учителя подарък просто защото го харесваш? Тук вече тя прави връзката и казва обезоръжено, е, ти знаеш, че те харесвам. Аз запазвам самообладание, сега го изричаш толкова лесно. Напомня ми, че се въздържа от това признание от самото начало на нашето познанство, и въпреки че харесването не е едно пластово, актът на харесване има много и различни аспекти, тя не може да изрази нито един от тях. Тя слуша. Открехва вратата още малко и разказва как ме харесала миналата година, когато водех групата, и как тихичко ме окуражавала, когато съм кажел нещо, което би помогнало на някого от пациентите. Само че тази година било различно, защото сега тя е пациентът и е трудно да бъде активен участник и наблюдател едновременно. И млъква. Питам я за какво си мисли. Тя отлита в друга посока и казва, че се замислила за старото си гадже, Пит. Оставих я да продължи. Разговаряхме за Пит и тя ми разказа как и се бил обадил минути преди Карл да се прибере, как казала на Пит, че трябва да затваря, и после се чувствала виновна за това и как след 20 минути му се обадила, но била завладяна от всичките лоши неща, които била извършила.
Аз преминах едно по едно през всяко лошо нещо, както правех в миналото с други събития, като и показвах при всеки от случаите, че прекомерно анализира. Защо не може понякога да си остане с чистото добро чувство или с алтруизма, без непременно да ги превръща в недостатъци? Всъщност на нея наистина и пука за Пит, направила е за него каквото е могла, а на следващия ден е била щастлива, когато е разбрала, че той си има нова приятелка. Неизменно обаче тя обръщаше това срещу себе си, заявявайки, че не я било грижа достатъчно, че не била направила достатъчно или че в нейн интерес било да се опита да направи нещо добро за него. Само разрушителният алхимик в нея превръща всяко добро в зло. Опитах се да наблегна върху това, посочвайки, че е била доста възвишена в чувствата си към Пит и, разбира се, си оплетох езика, както винаги, на думата възвишен. Тя отговори, оплитайки се на ползотворен, което беше и последното, което каза, ще бъде ползотворна седмица. Днес малко се придвижихме, както обикновено се случва, когато успея да я накарам да говори с мен за чувствата си. 25 ноември, Джини. Характерно за мигрената е, че нищо не може да подрине равновесието ти. Това е позата, която съм заемала на сесиите. Дълбоко в себе си обаче искам същността ми основно да се промени, без да остане дира, нито късче или усмивка. Така че, когато се опитваш да оправдаеш някои мои постъпки, показвайки ми, че не са толкова зле, това само в известен смисъл е утешително. Тези останки не са от особено значение. Отнасям се саркастично към похвалите ти. Когато бях религиозна, Бог беше нещо като катализатор в отношенията ми с света. Бях готова да се подложа на всевъзможни лишения, за да могат нещата във външния свят да вървят добре. Години наред се пазарях, казвах, че не ми пука, ако никога не си хвана гаджа и не се омъжа, стига родителите ми да останат живи. От своя страна никога не бях толкова добра, колкото обещавах, но в недоделания обмен между мен и Бог нещата от негова страна вървяха, въпреки че аз се провалях. Готова съм на всичко само и само да се задържа в една връзка. Дори да трябва да се обезлича до степен, в която другият да не разбере, че съм там. Мисля си, че точно това правя с теб. Опитай се да го съпоставиш, въпреки че не искам да обременявам нито теб, нито себе си. И знам, че от мен не се очаква да те забавлявам, така че се намирам някъде по средата. Един вид поддържам експоната, нито го унищожавам, нито го довършвам. Когато говорех за Пит, ти отбеляза, защо все го докарваш до лошата страна. Това е като да кажеш, че еди коя си щеше да е хубава, ако носът ти не беше пораснал синч повече. Ако се опитвам умишлено да спра след дадена мисъл, преди да е станала зловонна и тежка, това означава, че съм наясно защо го правя. Порочните кръгове са естественият ход на моите мисли. Знам, че искам твърде много внимание, пълно внимание. Но само физическа интимност, без излишно задълбочаване. Напоследък по време на сесиите съм много наострена. Знам, че искаш да изпробвам чувствата си към теб, и понеже те не присветват по лицето ми и не бълбукат в ума ми, се чувствам глупаво да се ровя за тях. Според мен винаги съм била честна в изразяването на онова, което мисля. Всичко, което съм била, е на върха на цветето. Никога не съм пълзяла долу в мръсотията и оголвала корените. Искреността ми най-вероятно е доста повърхностна. Чувствам, че във всичко трябва да се въздържам, и когато го правя, докато емоциите ми и аз изчезваме от картинката, а то неизбежно се случва, аз съм първият, който се оказва подложен на порицание. А има толкова много думи за порицание, наблюдавам действията си, оправдавам ги. Виждам, че не съм възнаградена. И така и трябва. Тези думи нямат връзка с никаква конкретна случка. Те са просто една представа, към която съм прикована. Точно за това понякога съм неспособна да се съсредоточа върху конкретно събитие. 2 декември, доктор Ялам. Бях изключително оживен, нетърпелив да видя Джини, жаден за днешната ни среща. Тя влезе и ми подаде написаното от последната седмица. Докато го оставях на бюрото си, видях, че ме гледа. Гледаше така, все едно усещаше нещо, и аз си казах, давай, кажи го. Тя не можа. Каза, че нямало нищо. После заяви, че тази сутрин преписала записките си, защото били на отделни късчета хартия. Попитах я колко време я отнело. Отговори ми, че се справила за около половин час, но после бързо добави, по толкова време отделям за всичко. Попитах я дали това не е оправдание. Отрече,
казвайки, че никога не отделя повече време да пише каквото и да било и че никога не мисли какво пише, а просто оставя думите да извират от нея. Започна официалното начало на часа. С оплакване. Нещата с Карл не били добре, сексуално. Към това недоволство се прибави друго, случвало се, откакто съм и дал онези хапчета. Не можа да влезе в подробности. Добих усещането, че изказването и съдържа не до там прикрито обвинение срещу мен, но до края на сесията допълнителни свидетелства за това не се появиха. Онзи ден била писала добре, два солидни, ползотворни часа труд произвели 10 страници, но после, до края на деня, се чувствала твърде немърлива и зле вътрешно. Отделих известно време в опит да разгадая това изказване, питайки се дали не бихме могли рационално да преразгледаме чувствата й. Така можеше на момента да види заблудата в собствената си преценка. Попитах я какво има предвид под немърлива. Теорията ми гласеше, че след като прекарва остатъка от деня в събиране на идеи за това какво ще пише на другата сутрин, то всичко, което прави до края на деня, може да бъде изтълкувано като полезно. Тя не го прие, настоявайки, че сутрините и следобедите са напълно отделни, в сутрините не се промъквало нищо друго освен някой случайен сън. О, да, стана дума за сън, в който присъствала една огромна жена с огромни гърди и огромен пенис, а Джини лежала върху нея и това направо и изкарало акъла. Тя спомена съня няколко пъти. Искаше да работим върху него, а аз не. Ако се отдам на фантасмагоричния и съновен свят, ще изгубя връзката с човека от плът и кръв, а по този начин и двамата ще изгубим връзката с случващото се помежду ни. Аз смятам, че това, от което зависи всичко, е близостта в отношенията ни. Така че не се хванах на въдицата за съня, а вместо това се върнах на усещането и за немърливост. Оттам влязохме в един безкраен цикъл. Чувството и за тъга, представата й, че разочарова всички, че нищо, което притежава, не си струва. Скоро стана ясно, както съм и казвал много пъти преди, че всичките й преживявания са прецедени през фоновата музика на принизената й самооценка с постоянния рефрен. Не струвам нищо, не заслужавам нищо, аз съм ужасна. Опитах друг благоразумен ход. Как така, попитах я, много хора те харесват, много хора намират нещо ценно в теб. Възможно ли е преценката им за теб да е по-добра от твоята? Тя не отговори, но аз знаех какво си мисли. Те не ме познават истински. Никой не може да усети празнотата вътре в мен. Тя говори за неспособността си да върши нещата продължително. Например, направила си труда да дойде в групата, но през цялата година не взела никакво участие в нея. Само се преструвала, че живее и дава. И с Карл правила същото. Попитах я защо Карл е избрал да прекара живота си с нея. Тя отново започна да се само подрива, като заяви, че му играе театър. После и зададох подвеждащ въпрос. А защо аз се виждам с теб? Защо продължавам да се виждам с теб? Тя доби смутен вид и каза, че няма представа. Беше на ръба да се разплаче. Сподели как не била в състояние да ми даде нищо, как отчаяно искала да може да си тръгне от тук подобрена, да не е вече нещастна и безнадеждна. Но не знаела как да го постигне. Исках да й кажа, че продължавам да я виждам, защото явно намирам нещо ценно в нея. Не го изразих експлицитно, но то се подразбра. Тя заяви, че дори не можела да ме погледне. Помолих я да го направи и тя го направи, а аз мигновено си дадох сметка, че наистина не ме беше поглеждала от доста дълго време. Така че на днешната сесия за кратко се гледахме в очите. Тя каза, че изведнъж се е почувствала замаяна и се е догадило, че е много напрегната, след което започна да плаче. Опитах се да разбера какво се крие зад тези сълзи. Единственото, което успя да промълви, бе, че не заслужавала моята топлина, но въпреки това се усещала на ръба да я приеме. Трябвало първо да направи нещо, за да я заслужи. Какво трябвало да ми даде? Ако съм пожелал да ми почисти кабинета, щяла да го направи. Спомних си с какъв плам ми разказа за поредица романи от Елтън и Поуел, английски писател, и как плахо се опита да предположи, че ще ги харесам. Отново коментирах мрачните и чувства и чувството и за малоценност. Класифицирах ги като мит и я попитах откъде произлиза митът. Тя отговори, че не ставало дума толкова за мрачност или злост, колкото за празнота. Обясних и, че дори не може да ме погледне в очите, без да се изпълни с чувство, така че празнотата също е мит. Надявам се това да е вярно. Може би подценявам дълбокото чувство на шизоидна празнота в нея.
При все това не искам да обръщам внимание точно на това сега, защото в момента е изпълнена с усещания, а аз предпочитам да работя на това ниво. Тя отново се разплака, като и го казах. Уверих я, че сме заедно в добро и в зло и че ще остана заедно с нея до края. Тя се опита да се откачи от темата, започвайки да говори за съня. Аз я върнах към нея с мнението, че сънят трябва да е бил за мен, че аз съм огромният човек с гърдите и пениса, че тя ме събира в общ образ с терапевтката и от източния бряг, която е била с големи гърди. Към края на часа Джини започна да усеща началото на мигрената. Каза, че била много горда, задето не я връхлетяло главоболието, преди да дойде при мен, но че опасният период не бил отминал. В оставащите 3 минути направих някои релаксиращи процедури, тръгвайки от пръстите на краката, с основното внушение, че очите й потъват обратно в орбитите, понеже се оплакваше, че ги усещала като изскочили от черепа й. Релаксиращите упражнения като че ли помогнаха. Джини си тръгна, чувствайки се доста по-добре, а по ирония дъждът беше спрял. През по-голямата част от часа от двете страни на прозореца се изливаше вода. Джини каза, че се чувствала така, сякаш била изпила нещо хранително, защото изведнъж се заситила. Може би беше вярно. Сещам се за мадам Сеше и символичната реализация. Няма лошо. И с това мога да се справя. 2 декември, Джини. Когато дойдох след ползотворна, но в грешната посока седмица, не очаквах нищо, освен може би да споделя това. Когато в началото се разплаках, беше от напрежение и фрустрация. Но този път това състояние не остана на мястото си. А също и не скочи веднага да се освобождава, както понякога прави. Вчера ти прекъсна цикъла. Един вид ме изведе от него. Почувствах, че ако някога дойда отново при теб, заслепена, очакваща, с питащ поглед, преструвайки се, че не мисля за нищо друго освен за дъжда, това просто ще означава инсценирана свенливост. Нещата явно се променят. Направих нови стъпки. Винаги съм отказвала да отговарям на постоянния ти въпрос какво означавам за теб. Защото мога да отговоря единствено с думи. Аз си наложих да се ограничавам с думите. Нещо като тест с кратки отговори. Ами накрая, когато ми каза да затворя очите си и да се отпусна, преди щях да съм нетърпелива, защото времето тече и това няма да подейства. Но нещо се случваше. Не получих пристъп на мигрена нито тогава, нито до края на деня. Когато станах да си ходя и слънцето вече беше пробило облаците, все едно бяхме в холивудски психотрилър, аз казах, пак ще завали. Дадох си сметка, че реакцията ми беше скучна и нахална, но не започнах да се самобичувам заради това, че бях реагирала погрешно и че някак си се бях провалила. Приех го като навик да реагирам саркастично, какъвто си и беше. Но понеже отвътре се чувствах различно, можех да накарам мрънкането да притихне. Не се чувствах като вместилище за ехо, както обикновено. През цялата сесия явно се опитвах да си подкарам старата песен, да вкарам и двама ни в стария навик с висящите изречения. А ти продължи да ме завръщаш. Също така през по-голямата част от времето, освен накрая, бях наясно, че там присъстваме само ти и аз. Не се притеснявах, че това, което правех, ще засегне други хора, Карл, родителите ми или приятелите ми. Когато получих усещането за замаяност и гадене, го изтърпях. Не си помислих веднага да изпия 3 чаши гореща подсолена вода и да си бръкна в гърлото, за да повърна. Опитвам се да почувствам какво е да си от другата страна на гаденето, не е страшно, чувството дори е приятно. Малко ми се замайва главата, като си дам сметка, че като разговарям с хората, всъщност не осъществявам контакт. Вероятно не е необходимо да преминавам с всеки през вчерашната процедура, но ми е странно защо пред някои хора решавам да се спотайвам. Когато каза, че съм тръпнала от емоции, че съм била залята от тях, ми стана много хубаво. В остатъка от деня долавях повече чувства и тъга. Но нещата бяха по-лесни. Не бях задръстена от колебание. Чувствах по-ясно. Макар че до края на седмицата регресирах и се сринах. 9 декември, доктор Ялам, Джини днес е пламенна. Не бях изговарял тази дума от години, а тя я използва, за да разкаже нещо, което била написала. А това беше и точната дума, която днес я описваше. Беше жизнерадостна, оптимистична, някак си променена от последната сесия. С влизането заяви, че и се искало да не се виждаме още няколко дни, защото не била готова. Това означаваше,
че очакванията и за днешната сесия бяха много високи, но не виждаше начин да се събере в подходящата рамка. Не била сигурна, че това би могла да го направи днес. Трябваше да я попитам какво има предвид под това. Тази седмица ми се бяха случили толкова много неща, че последната ни среща ми беше леко като в мъгла. За по-малко от минута-две обаче тя нахлу в съзнанието ми и аз си спомних всичко, което се беше случило. Джини каза, че това изразяване на чувствата е ясно. Без грам въображение, но твърдоглаво предположих, че това изразяване на чувствата е специално към мен и заради мен. Тя обясни, че не била готова, защото трябвало да подготви парти изненада за рождения ден на Карл, което изтрувало много енергия. Това обяснение ме убеди много повече от всякога, че на някакво ниво ме беше изправила срещу Карл и че можеше да се отдаде или на него, или на мен. Изглеждаше така, сякаш разполагаше с ограничена наличност от любов и нежност, и това, което даваше на единия, отнемаше от другия. Когато и го казах, тя отбеляза, че след като се прибрала от сесията миналата седмица, споделила с Карл как съм и бил казал, че тръпне от чувства. Той се изсмял на това и я прегърнал преиграно и фалшиво. Това беше много любопитно, защото не смятам, че използвах думата тръпна, не ми е в речника. Тя също леко се смути и отклони темата към секса и настоящата и неспособност да стига до оргазъм с Карл. Изведнъж спря и каза, че вече не ме било грижа какво говори. Това е изцяло нов тип забележка от Джини. Рядко, даже май никога до сега не е казвала нещо подобно. Исках да я окоръжа да ме критикува и да подхожда към мен директно, но в същото време трябваше и да й кажа, че греши, защото истината беше, че я слушах с огромен интерес. Даже тъкмо щях да я попитам какво е можел да направи Карл, за да й помогне да стигне до оргазъм, и какво я е спряло да му го каже. Беше ми любопитно защо не му е позволила да й помогне да мастурбира. Така че споменах и двете неща, убедих я, че ме е разбрала погрешно, и също подметнах, че се радвам, че е повдигнала въпроса. Малко по-късно и го обясних по-ясно. Дали по някакъв начин не влязох в сексуалния й живот? Тя отвърна, че била заредена с страхотен оптимизъм в деня след последната ни сесия, но постепенно усещането изчезнало и мигрената я ударила още на следващата вечер. Направих коментар, че заобикаля въпроса ми, и го зададох отново. Тогава тя ми разказа скорошен сън, в който тя и господин Лайт се гледали дълго в очите. Господин Лайт е нейн бивш учител, който я насърчавал в писането и очевидно е бил влюбен в нея. На последната им среща си пъхнал ръката под дантеления и сутиен. След месец я посетил в дома на семейството и двамата прекарали един ден на плажа, но не правили любов основно поради липса на подходяща възможност. По-късно той и писал, че обмислил да напусне жена си заради нея. Попитах я какви са асоциациите, които господин Лайт предизвиква у нея, а тя измисли единствено, ще ти покажа светлината. Мисля беше ясно, че господин Лайт по един или друг начин представляваше мен, не само защото и показвах светлината, а и поради факта, че на последната сесия и двамата се бяхме гледали в очите много повече от преди. След това тя се сети за фрагмент от друг сън, в който един груб кълбой не Карл, но гадже, което и напомняло за Карля теглял за ръцете, за да я отведе със себе си. Очевидно се беше почувствала неловко, докато ми разказваше историята за господин Лайт, и аз я попитах защо. Отговори, че защото се връщала по лекомислен и безгрижен начин към нещо, което някога е било много сериозно. А моето подозрение беше, че се бе засрамила, защото индиректно беше говорила за мен. Попитах я дали релаксиращото упражнение, което и направих в края на миналата сесия, е било вид сексуално преживяване. Тя отрече да е било, но сподели, че то наистина я накарало да се почувства добре и останала доволна. След сесията отишла до дамската туалетна и полегнала на канапето да релаксира още малко. Каза, че в енкаунтер групите опитвала различни релаксиращи упражнения, но винаги без успех, затова, когато съм започнал упражнението, имала негативна нагласа. Тази процедура обаче била успешна и затова осуетила мигрената през деня. Аз продължих последите на господин Лайт и я попитах дали си е представила как напускам жена си. Тя отговори, че е виждала жена ми, която не изглеждала кой знае колко по-различно от самата нея с изключение на това, че просто била по-интегрирана жена. Жена ми и аз сме си били подхождали и тя предполага, че било малко вероятно да се разделим.
Съпругата на господин Лайт обаче била друг тип, дебела и неинтелектуална, така че Джини символизирала нещо съвсем различно за него. Отбелязах, че днес бях изговорил много необичайни неща. Тя ме попита дали са били искрени, или просто съм я тествал по някакъв начин. Казах и истината, изговарях нещата много по-нецензурирано от обичайното за мен. Едва ли не бях в състояние да изричам първото, което ми штукне, точно като въпроса как се вписвам в сексуалния и живот и какво си мисли за мен и жена ми. Направих го, защото я усетих много по-отворена и възприемчива, а и не се страхуваше да ме погледне. Днес продължихме да се гледаме дори по-дълго от преди. На сесията Джини изрецитира няколко строфи от свое стихотворение, сатирична поема, написана в отговор на речта на някаква феминистка. Доста се забавлявах на някои остроумни изречения като «Искате ли да вървим с гърди развети?». След това обаче тя започна да се самобичува, задето го е написала, като го нарече дребнаво и фриволно. Попитах я дали не й се намира някое по-великодушно прилагателно и тя използва иронично или духовито. Всяка проявена от нея ирония изтрува много, тя намира почти за невъзможно да изрази чувства на разногласие или гняв без последващо само порицание. Смята, че няма право да критикува, всъщност тя не си позволява абсолютно никакви права и това всъщност идва до голяма степен от представата й, че е малко момиче и трябва да държи под капак немалкия си резервуар от гняв. Според мен Джини сякаш е разочарована поради нереалистично високите си очаквания. Към края на часа усетих как в мен се настаняват различни типове чувства и интуицията ми подсказа, че високият ти оптимизъм ще бъде попарен и че ще се потисне, след като осъзнае някои от нереалистичните си чувства към мен. С това не казвам, че не съм обнадежден за Джини или че не се придвижваме напред, но съм наясно, че върху мен е проектирано едно допълнително, при това доста мощно чувство, което нито има общо с мен, нито с нашето взаимоотношение. Единствено с призраци от миналото. 9 декември, Джини, мисля, че се опитвах да те забавлявам. Исках да стигна по-дълбоко от предната седмица, но когато влязох, не се почувствах в нужното настроение. Исках просто да ни се радвам. Обаче не всичко от миналата седмица беше изчезнало, тъй като поне бях по-наясно с погледите между теб и мен. Тръгнах в тази посока. Ако ми се беше скарал или казал, каква е тази игра, която играеш тази седмица, щях да се променя. Вместо това не изглеждаше, че имаш нещо против аз да съм сервитьорка, а ти – клиент. Добре се справихме в анализирането на някого, чието мотиви присъстваха, но не и емоциите му. Не се чувствам зле. Разказах почти всичко важно, което ми се беше случило, но без изразен акцент върху нуждата от промяна. Не правех никакъв паралел между теб и господин Лайт, докато ти не ми отвори очите. По някакъв начин този сън показваше и преживяваше безсмислието и удоволствието на кратката ми връзка с него, а това, че ти го разказах, подчерта абсурдната му страна. Може би ти разказах съня, за да ти покажа абсурдната иронична страна на моето вглеждане в очите ти. Е, може би това поставя последната ни сесия в нелепо смешна перспектива споена с сарказъм. Всъщност, сесията ме показваше в най-чистия ми вид, каквато съм всеки ден. Всичко, което искам да променя. Саркастичните, лекомислени, невероятни лежерни образи. Ядосана съм в аванс, че продължавам и че толкова много се забавлявам на тази повърхност на плоскост. Отмъщението е, че няма какво да напиша в това резюме, защото липсваше всякакво проникновение. Освен може би интелектуалната идея за известен паралел между теб и господин Лайт, както и необратимата загуба от това, че не го разчепках повече по време на сесията, само го назовах и преминах към стари случки от компулсивното си минало. Защото говорих много извън всякакви емоционални усещания. Без тежки последици. Дълга пролет, 6 януари, доктор Ялам. Повторно посещение. Връщаме се в миналото. Преди 3 седмици Джини се обади да ми каже, че изведнъж решила да се прибере вкъщи за Коледа, тъй като Карл и всичките й приятели щели да напуснат града и тя не можела да понесе мисълта да остане сама тук. По начина, по който описа посещението си на източния бряг, то звучеше като пътуване към вината. Представи го чрез констатациите как трябвало да остане по-дълго, била там само 13 дни, как не била справедлива към майка си и баща си, защото прекарала само 3 дни с тях, а в останалото време била с приятели, и как не била достатъчно чувствителна към нуждите на родителите си.
В деня на Коледа мама се вдигнала и отишла за 3 часа сама на плажа, понеже била разстроена. Джини слязла при баща си, попитала го къде е мама и казала, какво и става на мама, да не е полудяла да ходи днес на плажа. Сестра и моментално изригнала срещу нея заради неблагоразумието и да изрече подобно нещо. В рамките на 5 до 10 минути, докато Джини описваше дома си, аз изведнъж добих изцяло нова представа за нейното формиране. По най-различни начини си представях майка и като машина за предизвикване на вина. Когато изразих гласно пред Джини някои от тези си мисли, при това доста прямо, тя скорострелно се втурна да защитава майка си. Например, мама била отишла на плажа, за да преживее някои свои по-бурни емоции. След това се пита да измести тежестта на обвинението върху своята доминираща и матриархална баба. Съгласих се, че майка и не е имала намерение да й създава чувство за вина, но всъщност точно това се е случило. Джини изтъкна колко ужасно се чувствала майка й, тъй като и двете й дъщери я напускат. Аз й припомних, че на една майка работата е да подготви децата си да са в състояние да напуснат дома, но Джини пренебрегна аргумента ми доста нетърпеливо. След това заговори на моя жаргон за неспособността си да диференцира границите на своето его от това на майка си. Каза, че психотерапевтът и в Нью-Йорк постоянно се шокирала от факта, че тя и майка й ползвали банята едновременно. Джини е искала мама да й види сутиените, да покаже фигурата си на мама и да й каже как напълнява и тялото и добива същия вид като това на мама. Тя защити мама, като изтъкна, че благодарение на нея се преместила в първокласен колеж, вместо да си остане насигурно в къщи. Аз си напомних, макар и убеден в безсмислеността на това начинание, че нещата са далеч по-комплексни и по-фини, че мама вероятно изпитва много по-сложни чувства от болката, че Джини живее далеч и изпраща едновременно две противоречиви послания да, познатата стара двойна връзка, класическа форма. И така, ние си разговаряхме за тези неща, макар да се съмнявам, че от това имаше голяма полза за Джини. Аз настоях, защото за мен беше изясняващо. Добих далеч по-ясна представа за Джини вътре в семейството й. На нея много и се щеше нещата да се бяха стекли другояче, траеше надежди наистина да се прибере вкъщи и да направи пробив. Но какво всъщност искаше? Искаше да се върне в топлото, любящо, идилично детство, което фактически никога не е съществувало. Или поне аз си мисля, че не е съществувало. Забележително е как аз и малката Джини си говорехме за нейното детство. Много се пазя да не бъда засмукан в Марсел Прустовото зацикляне в миналото. Стой в бъдещето, Джини. Скоро тя ще има различно минало. Джини ми разказа сън, като преди това и накрая изтъкна поне половин дозина пъти, че сънят бил глупав и не значил нищо. Естествено, намирам това за преразглеждане и мога единствено да заключа, че сънят всъщност беше много важен. Ставаше дума за това как аз вечерям с няколко гурута, които очевидно са некомпетентни, но въпреки това им казвам, че са окей. Сънят бил разбъркан, защото в него тя си казала, че е желателно да намери някой нов, с когото да работи. Обаче в будно състояние знаела, че това не е така, и затова решила да скрие съня от мен, да не би да го приема насериозно. Асоциирала съня с прочетени от нея вестникарски статии за мен всъщност, бях цитиран доста погрешно, в които критикувам института Есален и разни видове енкаунтер групи и по-специално лидера на една от тях, в която Джини беше участвала. Разказа ми за новата си работа като регулировчик. Намираше я за много унизителна и се пошегува с мен, казвайки, че съм си мислил, че работя с писателка, а тя се оказала полицайка. Стана ми много неловко от това и усетих, че в някакъв смисъл или поне в нейната представа правя същото, което майка й беше правила, да изисква твърде много продуктивност от нея, и Джини разбира, че трябва да стане писател и да пише по-скоро заради мен, отколкото за себе си. Казах и всичко това, но то не произведе особен ефект. Без съмнение в него имаше нещо вярно. Аз наистина искам Джини да може да пише. И несъмнено си представям колко доволен ще съм, ако тя се превърне в изключително талантлив писател. Да, не мога да го отрека. Както и да е, за мен не трябва да има голямо значение дали това изобщо ще се случи, или Джини ще приключи терапията израснала, в мир с себе си, макар не написала и една дума, това също трябва да е окей. Всъщност, надявам се истината да е, че проявявам сериозен интерес към Джини човека, а само леко флиртувам с Джини писателката.
6 януари. Джини, ако бях обвинена в престъпление, щях да съм своя най-добър свидетел. Когато и да говоря за хората, които обичам, винаги ги карам да изглеждат виновни и дори го правя с усмивка. Защото, ако аз съм виновна, то и те са виновни, но в твоите очи вината им става още по-голяма. Просто те информирах, макар и да не ми беше много ясно защо, тъй като нямаше да направиш някаква оценка или да излезеш с отговор или план. Всичко хубаво, което се случва на тази терапия, се случва едновременно. Знаех, че ти давам амуниции срещу родителите ми. Така се почувствах още по-зле. Особено след онзи ден, в който им изпратих писмо, скъпи мамо и тате, и го изпълних с много искрена любов. Имам чувството, че ако говориш на някого за други хора, ти ги предаваш. Вероятно най-много от всички предавам себе си, защото винаги говоря за себе си. На сесията обаче не се чувствах зле. Беше ми прекалено горещо, все едно бях в пелени, като повито бебе, и може би трябваше да спомена нещо в тази връзка. Но после се адаптирах към горещината, а тя се превърна в уютно развлечение. Аз съм мързеливо рибарче, което хвърля от брега. Ако заложа на подходяща майчина стръв, винаги ще клъвнеш. Не, знам какво се опитваше да направиш. Да ми кажеш да вярвам в думите си. Да приема ограниченията и провалите на родителите си. Но всеки път, когато си мисля за тези неща, като че ли се смалявам. Отнемайки от тях, отнемам и от себе си. Също така разбирам, че изобщо не съм се променила, нито съм се борила с родителите си. Разказала съм им почти всичко за живота си. Но животът ми не е там, в онези факти и истории. Все още е заринат. Единственото оживление, което тези факти внасят в живота ми, са сънищата. И тогава аз и родителите ми сме много по-активни и по-ужасни. Опитах се да получа утеха, като ровичках и дълбаех навътре в гнездото, ограждайки се с спокойствие. Наистина смятам, че може би все още живея в пещерата, в Платоновата пещера, след като пиша и мисля единствено с аналогии. Всичко изглежда като нещо друго. Дори това резюме е завуалирано, не е откровено. Може би няма да го разбереш. Ето ти друг превод. Гадост. Ето как се чувстват устата, очите, лицето и мозъкът ми, след като размазах грешка, исках да кажа разказах, но го изписах погрешно достатъчно, за да се задържам над водата, а не да потъвам. 13 януари, доктор Ялам, час с голяма доза хладина. Чувствах сдържаност към Джини и ми се струваше, че и тя се чувстваше по същия начин, макар и не точно така, както аз. Всъщност трябваше да направя огромно усилие, за да издиктувам това. Между първото и второто изречение увисна 5-минутна пауза. Тя започна с това как през последните няколко дни била извън себе си, чувствала се нервна и напрегната. Аз не можех да намеря убедителен начин да потопя нито нея, нито себе си в това, което се случваше. Опитах се да я върна към миналата ни среща, но тя си спомняше твърде малко от сесията. После заговори за усещането си, че не се променя, как стигала до определен момент в сексуалните си отношения с Карл, но не можела да отиде по-далеч. Същото правила и с мен в терапията. Опитах се да й покажа чрез примери промените, които беше постигнала, дори и предложих да извадим някой стар запис, който сме правили преди 2 години. Това не й хареса особено и тя спомена няколко неща, в които считаше, че са настъпили определени промени. Струва ми се, че се опитвам да помогна на Джини да намери начин и да обсъжда напредъка си повече заради мен, отколкото заради себе си. След това Джини се върна към връзката си с Карл. В момента ставала само за убиване на времето, докато търпеливо чака от някъде наблизо да й се каже кога всичко ще приключи. Преди няколко дни Карл зарязал бизнеса си и започнал друга работа. Джини знаела, че тази промяна означава нещо. И какво можело да означава, че той ще започне да пести, за да отиде в Мексико, и след това, някой ден, ще й каже дали възнамерява да я вземе при себе си. Ако не, връзката приключва. Бях поразен от позицията на безпомощност, която заемаше. В същото време си дадох сметка, че тя се гордее с безпомощната си трагична поза. Дори се опитах да я провокирам, обръщайки се към нея като към малката кибрито-продавачка, като след това набързо и подметнах, че тя, като възрастен, решава какво иска от връзката си. Нямаше ли нещо, което може тя да реши? Нямаше ли нещо във връзката й, което да я накара тя да я приключи? Например, ако Карл откаже да я подкрепи или ако никога не се съгласи да имат деца. Беше ми трудно да я накарам да каже, че може да вземе решение.
За нея било невъзможно да попита Каро дали възнамерява да я вземе в Мексико. Имала чувството, че трябва да чака в неведение, докато той не изподели. Приключих сесията доста отчаян и объркан, не знаех как да я изпълня с уважение към собствените й права. В някакъв момент тя каза, че преди две седмици се опитала да ме попита за ваканцията ми, но не могла да го изтръгне от устата си. По същият начин щяло да бъде искаро. Предложих и да пробва отново с мен. Можеше ли сега да ме попита за ваканцията ми или за нещо друго? Тя ме попита как намирам развитието на сесиите, но понеже го направи след като часът вече беше изтекал, ние по инерция се съгласихме следващия път да започнем оттам. 13 януари, Джини, нещата тръгнаха едва в края на сесията, когато ме накара да ти задам въпрос. Стана малко като при децата, които се правят, че хвърлят камъни, докато накрая някой от тях не вземе, че наистина метне някой. В началото, като ми каза, питай ме за ваканцията, си помислих, че без да искам, съм се добрала до реални сведения. Че заминаваш на дълга почивка. Винаги се чувствам прекрасно, когато съм толкова тъпа и не схващам интуитивно всичко. Но това беше истинската част от сесията. Иначе преди няколко седмици те попитах с поглед, а когато говоря, се чувствам така, сякаш седя сама във варел за събиране на дъждовна вода. Или като слаба актриса, която разговаря с публиката от сцената, тя не вижда хората от светлините, знае, че са някъде там и че трябва да се престори, че стига до тях, че контактува с тях и ги гледа право в очите. Ако и дотрябва помощ, трябва да си ги представи. Аз още не съм говорила истински с теб според реалната близост, на която се намираш. Аз като се опитвам да бъда напълно добра, като едновременно с това запаметявам всичките си грешки. С теб се опитвам да бъда точно обратното. Споделям всичко най-лошо за положението ми. И нито едно от двете не отговаря на действителността. Това го осъзнах последната седмица. Бих искала да се държа според настроенията си и да заимствам от теб. Но вместо това, преди да вляза, си припявам нервна съм. И тази увертюра продължава, докато най-накрая завесите еха да се вдигнат с репликата ти. Попитай ме нещо, но в същия момент се обявява антракт до следващата седмица. Излизам навън и карам въздуха да замирише на пуканки. Мисля, че съм гладна, а това поне е реално усещане, така че отивам да си купя обяд от черно-бял шейк с надеждата това да ме върне във времето, когато бях 5 годишна и хамбургер. И да не ми хареса, аз пак плащам $1.79. И изведнъж ме удари като гръм, ето ме, в момента давам тези пари за този буклук, а на теб нищичко не съм ти дала. Нямам предвид пари, които не искам да плащам. Имам предвид истински чувства. Може би ужасните неща, които говоря на сесиите, ми създават чувство за вина. Ти беше прав за магията на думите. Въпреки че когато го каза, си помислих, че имаш предвид всичките лоши метафори, които използвам, за да прикривам с тях същинските си твърдения. Цялото това хвалепствие за сесиите е магическа дума, която прикривам. Която бих искала никой да не види. Но най-голямата магия, която изобщо някога е сполетявала живота ми, не са думи, а истински емоции и действия като сълзите и тръшканиците. Изгубих се в приказки. Нямам подтекст. Успяла съм да оценя хубавите неща, които ми се случват. 20 януари, доктор Ялам. Доста важна среща. Имах усещането, а може да е на съвсем илюзорно, че днес поехме по нов път. Но после се сетих за прословутата история с пациенти на Джонс Хопкинс, които идваха години наред и почти всяка седмица в картона им се вписваше пациентът има подобрение, пациентът има подобрение, докато след няколко години не станеше ясно, че всъщност не са се променили. Но дори с тази мисъл в ума някак си усещам, че днес се придвижихме към нова и плодовита територия. Срещата започна с оплакване на Джини от много силна мигренозна болка. Настоях да потърси интернист, при което тя бързо смени темата и премина към един разговор, който провела с близка своя приятелка и който само затвърди някои неща, изговорени помежду ни последния път, а именно, как приятелката и нейният съпруг ще се радват, ако понякога Джини ги посещава сама. Причината – Джини изчезва, когато Карл е наоколо. В негово присъствие тя губи самоличността си, превръщайки се едва ли не в безмълвна и безлична сянка. В този момент аз се опитах да се изразя много ясно, при това повече от веднъж, че намирам връзката и с Карл за ограничаваща,
че в нея тя не е себе си и още повече промяната не означава непременно да изгуби връзката си, а да я заздрави, тъй като подозирам, че Карл или който и да било друг мъж желая да се обвърже по-дълбоко с жена, която е пълноценна. Споменах също и обратната възможност, Карл да се е потрудил доста, за да я задържи такава, каквато е, поради което всяка промяна би го прогонила, а това, допълних, не би било непременно трагично, защото обвързването с човек, който не позволява на другия да се развива, едва ли е здравословна ситуация за всяка една от страните. След това тя се залови с някакви още по-себе уронващи усещания. Например, цял ден била потисната и вместо да остане с това чувство с нощи, тя се изтупала и отишла в дома на приятел да играе бинокъл. По тази причина се нарече лекомислена. Аз отбелязах, че като си слага етикета лекомислена, тя дава пореден пример за семантично самобичуване. Какво пречи да е смела или пластична? За момент тя блокира. Тогава започнах да я ръчкам да сподели чувствата си към мен. Тя каза, че почти никога не пишела за мен, когато описвала сесиите ни, и че никога не ме представила пред приятелите си като реален човек, даже си давала вид, че е почти независима от мен. Добави, че приятелите й проявявали любопитство като например, искали да знаят възрастта ми. Попитах я какво им е отговорила и тя каза 38, аз, че е много близо, тъй като съм на 39. Призна си, че ме е изманипулирала хитро да й кажа възрастта си, без да трябва да ме пита директно. Върнахме се на миналата сесия, когато в края на часа й предложих да ми зададе въпрос. Сега отново я накарах да го направи. Тя попита как в действителност усещам терапията, върви ли добре. Казах й, че сигурно ще й стане по-ясно, след като прочете какво съм написал. Като цяло изпитвам смесени чувства. Понякога съм нетърпелив или песимистичен, но често чувствата ми в тази насока са положителни. Тя се запита как ли ще се почувства по-късно заради изказването ми, че съм бивал песимистично настроен или съм се усещал обезкуражен. Аз подчертах, че не се чувствам често по този начин и че по принцип не съм склонен да заявявам открито подобни неща, защото тя винаги се представя като толкова крехко цвете, че се страхувам подобен коментар да не я прекърши и остави безпомощна. Дадох и възможност да ме попита нещо друго и тогава тя ми зададе въпроса дали си мисля за нея между сесиите. Опитах се да перифразирам, питайки я дали няма предвид дали ме е грижа за нея. Макар и за кратко, но въпросът увисна тежко между нас, а Джини доби вид, все едно всеки момент ще се разплаче. Изведнъж тя заяви, че не й пука дали ме е грижа за нея по този начин, но после се разплака и сподели, че си мисли за мен, както за косата ми, така и за други части на тялото ми, и се завайка, че ми е позволила да се превърна в толкова важна част от живота й. Също така влязохме в дискусия относно това, че тя де-факто не може да се излекува, тъй като, ако това се случи, ще ме загуби. Ето защо беше малко вероятно да продължим отношенията си като равностойни възрастни. В същото време обаче тя заяви, че иска да я третирам като възрастна, и аз си обясних, силно опасявайки се, че звуча като мъмрещ родител, че за да бъде третирана като възрастна, тя трябва да се държи като възрастна. Това наистина прозвуча отвратително педантично, но не знаех точно как друго я че да го кажа. Смятам, че приемът ми да й помагам да се обръща към мен повече като към възрастен и да я карам да ме разпитва повече за личния ми живот ще се окаже полезен, и аз ще я насърча да продължава.